Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Радио Подкаст в малко нестандартен формат. Това е нашето специално коледно издание, в което сме се събрали хора, които обикновено не се виждаме в рамките на годината, и затова сега за всички ни е малко необичайна ситуацията. И затова Любо ми се хили като открием, защото буквално не сме се виждали, Любо, да го правим това един друг. Не знам, решихме се съберем пред новогодишно. Отново всъщност, да. Събираме се отново. За да говорим за неща, които все още ясно не сме решили какви точно ще са. Но, приятели, станете свидетели общо взето на една интимна среща между хора, които са ви познати. Тук, за онези, които, да, за онези, които слушат, тук е Стоян Ставро. Стояне, добър вечер. Добра ден. Понеже сме в БНР, както ти каза в началото, Любомир Бабуров също е тук. Добър вечер. Чести почитания. Да. Чести почитания. Васил Лозанов, разбира се, е здраве, тук. Желаем. Да, небезизвестният водещ за всички почитатели на нашия културен формат Интералия. И, разбира се, Никола Кереков е също тук, не по собствено желание, беше довлачен. Беше влачен, да. Да, той Никола, както си кървавите пръсти. Да. Никола, както знаеш, чувства изключително удобно в компанията на хуманитаристи, които се чаша ви да изпадат в тежка логорея и то не знае какво да прави. Ами си пил си чаша вино, най-малко. Айде така, да видим, че... да видим това как ще се отрази. Михо, момчета, аз това, което ви предлагам днес, е да си обсъдим важните неща за изминалата година. Ще го караме по клишето, така както всички предавания правят. Всички предавания, ние сме предаване. Има ни в интернет. Моля, има ни в интернет. Това прави ли ни предаване? Еми, що да не е предаване? Ти се още малко ще ни наречеш и медия. Ако излъчваме. Да. Почти. Но да не се обиждаме. Но да не се обиждаме, да. От начало. Те първа ще се обиждаме. Хубаво, ами, не знам, важните, интересните неща за вас, момчета, които са се случили, всеки от вас обитава различно амплуа. Стоян Ставро е философ и юрист. Любо Бобров, за онези, които не знаете, в областта на търговията, търговец. Да, аз съм в храма, явно не знам какво случва. Ти си в храма, приятелю. Внимавай да не тригърнеш обичайната тема между тях двамата, която е задължителна за всеки епизод. Ами не, той е в храма на консумеризм. Не, истина сте, че той всъщност има Сергия на пазара. И той може да ви разкаже истински истории от срещите си с хората. Васко, разбира се, както добре знаете, е учител в Испанската гимназия, така че той пък има наблюдение върху онези хора, които ние отказваме всъщност да гледаме, а именно по-младите, а ти го правиш по задължение, че даже ти се и плаща. Но те не отказват да ни гледат и също така най-вероятно някой ден тук ще ни заменят. Ние ще сме, как се казва, чичковци, дядовци с вече загубили релевантност всякаква в този свят. Днес. А, говори за себе си, не знам какво имаш предвид. Мяре, ти кажи, аз казах, че ще гледаме в миналото, а ти като си тръгнал сега да говорим за бъдещето. Какво значи ще ни заменят и как ще ни заменят? Кажи преди, за младите хора. Преди да кажа как ще ни заменят младите хора, пропусна да представиш и Никола малко. Никола Кереков не се нуждава от представяне. Разбирам. И монолог учен сърцето на този подкаст. Любимец на всички патрони плащат за него. Безспорно. Буквално. Да. Трагедия. Да. А какво искаш да кажа? Как ще ни заменят? Ми, някой да, ден... каза нещо. Децата ще ли да ни заменят? Аз, ние вече страдайки от старчески маразъм ли е точната дума? Аз усещам леки прояви на ненавист към младеща, които да така улавям се в такива. Усещам, че едвам се ги сдържаш вече. Като да. Баща на две деца усещам ненавист към младеща. Нека моите. Моите са супер. Е, естествено, то винаги е така. Моите ще стават хора, да. То винаги е така, обаче всички останали са поразия. Така, поразия ли са? Ми, поразия са, да. Така ли? Да не са поразия. Естествено, те искат да ни сменят. Какво бих могъл да твърдя аз, намирайки се днес? Кажи, тук, бе, кажи сериозно. Казвайки децата ще ни заменят, освен децата са поразия. Не трябва да ни заменят. Mm-hmm. Ние сме млади, в нас има още много живот, много батерии и трябва да продължим. Ние тук, както ние изместихме Иван Гарелов и не знам кога сме изместили от ефира. Ние петимата заедно правим един Иван Гарелов. Това е нещо като, ден. Това е като нашия капитан планета. Мисля, че всички философия и фонология. Иван Гарелов. Е, не, ако така го тръгнем по теми, може би поне ще изместим небезизвестния големия Петър Вучков. Тук минута е много, това го някой изобщо от подрастващите се още знае кой е това, но не, няма шанс. Но шегата на страна, в смисъл, ако се опитаме да хванем тема... Това не е възможно. Нали, всъщност идеята за изместване, според мен, е през цялата година. Мисля, още от началото. Това, което си говорихме в небезизвестния
предварителен разговор. Главно път. Пати и Ставро сте си направили. Да, защото аз не съм бил поканен. Всъщност бяхме с вас и пушкаме на тераса. Това няма значение. Една от темите, очевидно тази година, е какво е? Смисъл, големите езикови модели. И съответно ChatGPT. И нали... Допирателна към нея, очевидно най-баналната тема за мен, най-вероятно и за тебе, е, че нали, по някое време всички се там автоматизации и прочее в кавички роботи ще ни изместят, ще ни вземат работата, мамата си трака, нали? Нещата да. Са много сериозни. Между другото, знаеш колко домакини вече страдат от загуба на работа заради кухненски роботи и малки прахосмокачки, които обикалят домовете. Трябва да има стачка. Това не е окей. Okay. Това не е окей. Но това, пеймам, по какъв начин се вижда в момента в училищата? В смисъл, децата притесняват ли ги тия неща или съответно интересуват ли се в момента от AI? Да. А сега, колко се интересуват, не мога да кажа. И като цяло за училищата ми е трудно да говоря. Нали? То даже в София има такова разслоение между някои училища и други училища. Аз съм привилегирован. Испанската гимназия е от по-хубавите училища. Тоест, като цяло децата ни или са от много добри семейства, или са супер интелигентни, въпреки не толкова добрите си семейства, а в някои случаи са супер интелигентни и от много добри семейства. Нали, това не нещо се припокрива напълно. Сигурно, един келеш няма в това училище. Абе, има. Не. Келеши се намират насякъде. Какво да си говорим? Те са преподавателите. Нали, но няма... Много стига, бе. Няма да ги посочваме тук по име, но малко са на брой. Това е важно. Въпросът е в процент. При нас процента е малък. Обаче, си говорим за изкуствен интелект. И като си говорим за изкуствен интелект, аз понеже им обещах след този час, че някъде ще намеря страхотен повод в ефир, каквото и да е, някоя статия някъде или някое интервю, така да им зашлевя един лек шамар. Тая година имам 6 класа. И в 6-те класа, като поставих темата за изкуствения интелект, да си говорим за това какви философски проблеми виждат да произлизат от него. Масово, насякъде, не всички, но във всеки един от класовете, основната тема беше роботите ще ни изместят от фабриките, от изобщо работните ни места, човечеството ще ги загуби, това е страшна безработица и това е много лошо. Това нещо го съпоставяхме с един текст на Алвин Тофлър. Има, давали са, може би, на някоя матура по философия или нещо подобно. Може би, от, тъй като не пише откъде е текст, аз подозирам, че е от шок от бъдещето, Future Shock. Който той пък казва, че когато дойдат машините, те ще поемат тежката работа, неблагодарната работа, гадната работа и човека ще има много повече време за творчество, свобода, изобщо ще се шири едва ли не. Само хубавата работа. Само хубавата работа, да. Между другото, много, много интересно беше, че в няколко от класовете, говорейки си така за работа, имаше едни силни мнения на разсъждаващи хора, че човека, ако остане без работа, това ще бъде страшен проблем за него. Тоест, робота като вземе, казват, тежката работа и за мен остане само леката работа, аз няма да имам никаква причина да се старая твърде много в живота си, да правя каквото и да е. И лека по лека ще стана мързелив, тъп и ще ми е много зле. Изобщо не споделя този ентусиазъм. Тоест, достоинство без работа. Абсолютно. И искаш да кажеш, че на младите им се работи, така ли? Ами работи им се. Ама аз мисля, че на тях всъщност не им се работи, а мисля, че просто има основен фактор обществото в България, което все още не е отишло отвъд тая работа, което между другото се канализира през Министерство на образованието и науката. Сега тук не искам и на тях да зачлевявам плесница. Коледа е все пак, аз вместо подаръци раздавам тупаници наляво и надясно. Обаче не знам дали знаете, че тенденция от доста години насам езиковите гимназии, тия, които тясно специализират в преподаване на езици, да страдат от едно леко негативно отношение. И като цяло държавната политика е такава, която желае да се повиши професионалното обучение. Да се произвеждат повече професионалисти, каквито и да сте. То е необяснено. Шлосери е едно. И между другото, има такъв конкурс. Примерно млад шлосер или нещо подобно е наистина в календара на МОН за събития, състезават се хора от цялата страна. Това е окей. Някаква професия, някаква работа, но очевидно не е единственото, което се случва в този живот. Но с това изместване към професионално обучение, това, че вкъщи се говори за работа на родителите, които, слава богу, ходят на работа. Освен това, както знаем, какво беше? Учи, за да не работиш, т.е. работата отново е критерий, който по някакъв начин в обществото измерва твоята полезност. Освен това, не знам, някакви работнически чувства, които просто са се пренесли кармично. Работата е супер важна. Аз съм изненадан съм, защото предишни години, като сме говорили за изкуствен интелект, винаги е било в нещо по-различно и така сме се плъзгали отстрани. Обаче чат GPT практически промени
доста средата. И се наложи тази година да си говорим малко по-задълбочено за него и така. За мен резултатът специално си изненадващи. Не знам вие как си го представите, но можете ли си представите, че работата, труда, т.е. то не е труда, то е работата, защото труда е друго нещо, но работата взема толкова централно място в мисленето на младите. И като кажат, искаме прагматично, практически ориентирано образование и тъна, кои са първите две неща, които искат учениците още от наше време? На какво да ги учим в училище, как се попълва данъчна декларация, което, by the way, нали, тя се попълва сама вече онлайн и ти само трябва да си я провериш, а по-рано правиха счетоводители. И второто нещо е да ни научат за данъците и така нататък. Данъци, които вероятно плащаш най-вече вследствие на трудово придобитите ти средства. И така, не е ли странно? В смисъл, толкова деориентирано пък и, де я знам, съзнанието в тая посока. Аз само на крачка назад искам да направя, че всичките тия страхове, които явно и учениците ти вече са се заразили от мейнстрима, че видиш ли, изкуствен интелект, че измести всичките професии и ние ще останем без работа. Самата идея, че работата може да свърши, на мен ми се струва... Само човек, който не е работил повече от една година, мога го каже това. Точно така, да. Винаги ще има работа. Просто ще и се смени естеството. И виждаме, че в момента не се върши много работа, която трябва да се върши. Работа, която в общия случай изкуственият интелект няма да... Не е в нейния домейн това. Работа с хора. Работа върху себе си. То се адаптира постоянно. Ако някой ми беше казал на тяхната възраст преди 15-16 години, че ще има такова нещо като професионални коучове масово. Някой, който да те учи как да живееш така, че да си по-добре, никой няма да му повярвам. Ще да звучи като голяма простотия. То е масово. По наше време, когато ставаше дума за някакви професии, не съществуваше такова нещо като проектен менеджер или е било някаква хиперекзотика на някой, който 90-те години е краднал от Запада някаква идея. Тук е какъв проектен менеджер. А сега в момента съществуват някакви професии, които, като питам някого, де се запознавам с него, ти точно какво работиш, така ми, то не се казва по някакъв определен начин, води се еди, какво си, ме всъщност правя това, това и това. Тоест, винаги като се замести нещо, излиза друго, което най-малкото, ето, за феновете на професионалното образование, почвайте да произвеждате, ако роботите ще ни заменят, механици, които да им поддържат телата. Ще трябва работа за това. Освен ако има роботи механици. Тогава ще трябва софтуерни инженери да ги оправят и така. Стоян Стар, какво мислиш ти по тази тема? Любима са ти тема. Като един ерос. Ще почнеш ли да философстваш? Чувстваш ли се застрашен? На философите работата застрашена ли? Те по някаква странна причина философите не изчезват. На философите какво? Изчезнам вид вече философите. Между другото имаше много интересен разговор за това дали трябва... Къде го бях? Дочу с едното си ухо, не участва, защото аз съм твърде агресивен, както винаги. Дали трябва да има държавна поръчка по философия? Мама мия. Защото, нали, това било нещо, което човек си прави за себе си и в този смисъл, защо държавата трябва да го плаща? Нали, тъй като той не е шлосър, не, той човек, шлосър, какво да прави? Какво прави философ, какво ще помогне на държавата? Нали? Разгражда си долната част от тялото и хората само го хранят. Нали, да, така беше. Въобще, нищо не прави. И затова, нали, няма държавна поръчка. Беше, така, между другото, беше доста интересно обвинение. Така, първо се е доста, но след това се замислих наистина, че няма как да утилитаризираш философите, може би. Какво ще стане? Философ като завърши, ако не е учител, да речем, какво друго може да е? Военен. Ето ти ще кажеш, нали, към тебе оправен въпрос. Има ли смисъл от държавна поръчка за философия? Ами, това е голямата тема. Аз не исках да влизам в нея, между другото, защото една от държавите, да. Ема, много тежка тема сега. Искате втората тема да е Платон, така ли? Остайте ма за по-нататък. Не, това въпрос е следния. Да си представим идеята за професионални философи, които да обитават най-различни роли в обществото. Примерно, хубаво ли да има професионални философи в парламента, да речем, или в администрацията, или в училище? Еми... Което и да значи професионална философ. Това е първото нещо, което трябва да се даде въпрос. Какво прави философа? Какво се занимава? Какво учи 5 години? Той? Даже сега пък имаше и още една идея за промяна, вече да има магистратури, които не магистратури, а висше образование, които обикновено са бакалаври, разбира се, които да не са 4 години. Нали сега 4 години бакалавър, 5 магистър. И сега искат да направят бакалавърски програми, които да са от 3 години. Т.е. намаляват количеството часове и хорари. Те накрая ще станат по 2 минути като TikTok. Да, пускаш едно краш курс в YouTube и готов. Мастър TikTok. Да. Шанс е, че ще научиш повече. TikTok образование, да, абсолютно.
Не ще внимаваш. Питаха на даже в катедрата дали сме съгласни да стартираме бакалавърска програма, която е да е 3 годишна. Mm-hmm. И ние категорично отхвърлихме. Особено нали, хумани те па хуманитарните програми, какво правят нали, философите, дали ще са 3 или 4, те цял живот философите учат те, иначе. Дай да ги направим една година и да се учат цял живот след това. Mm-hmm. По-евтино ще е някакси. Действително. Така че има едно огромно неразбиране какво правят философите наистина. И всъщност то даже няма и желание да се разбере. Не? Просто дървени философи. Като виждам, ти нямаш и желание да обясниш. Аз нямам и желание да обясня. А дървените философи Шлосера ли са? Да, не, те са дърводелци. Да. В най-добрия случай могат да работят като дърводелци, ми струва дървените. Не, философите всъщност в някаква степен осмислят процесите, които се случват в реално време. И това, според мен, това трябва да е ролята. А не история на философията. Нали? Толкова колкото не философи, които мислят тук и сега това, което се случва без закъснение, грубо казано. И това е доста трудно да се разбере, дори казвам толкова просто, може би трябва да дадем пример. Ако политиците, да речем, спорят за това кое е истината, философите занимават с това какви са условията, в които можем да говорим за истина. И е едно такова специфично философско понятие като дискурс. Това е начин на водене на един разговор, който ти позволява определен тип твърдения да са валидни и определени възражения да не бъдат слушани, т.е. да бъдат изключвани от разговора. Затова дискурсът е управление на разговора по начин, който налага определена власт. А в рамките на този дискурс е възможно определени форми на истина. Ето виж как философията става твърде сложна, защото аз не говоря за истината, а говоря за условията, при които тя е възможна. Но много от случаите в политиката, когато ние говорим за истина, реално те създават или разчитат на една ситуация, в която истината е възможно само по точно определен начин. Или изобщо не е възможно като понятие. И от тази гледна точка ти, ако нямаш философската рамка, в която мислиш за условията, при които е възможна истината, а директно почваш да говориш за истината, това е доста безмислен разговор в крайна сметка. Тоест философът ти се тъпва на едно много по-мета ниво, разговор, в който е възможен истината. Това е пример, нали? Това може да се случи с доста други понятия. Да речем, затова аз бях подготвил с Платон да ви покажа, нали, защото ролята на философа, който е страж в неговата държава, знаем диалога на Платон, държавата, нали, философите точно имат много специфична роля в държавата. Сега Платон е силно критикуван от много други философи, разбира се, но той през неговия герой Сократ, който нали, реално нищо не е написал самостоятелно, но присъства във всички, само в един, мисля, че в закони, само в този диалог не присъства Сократ на Платон, така че през думите на Сократ нали, са казани много неща относно именно ролята на диалога. Не случайно Платон пише диалози. И аз смятам, че наистина той ги разделя на два начина. На трактати и диалози. Трактатите са монолози, в които казваш как се зовет нещата. И диалози, това е едно непрекъснато разговаряне, в което истината не е казана, а е направена през драматургията на разговора и тя е едно постоянно движение, трептене. Това пак изглежда философско, дървен философ. Нали, но има много специфична логика на тази истина, която се случва като ситуация. Нали? Затова винаги е необходим някой друг. Но диалозите му никой не са между двама, между другото. Това е друго любопитно нещо, че винаги участват. Да, има един събеседник, но има и много други хора. Което е някаква мини такава сладка миниатюра на демокрацията. Но в диалозите Платон много сериозно критикува и самата демокрация, като място, в което е възможно да се случва истина. Така че философите занимават страшно много неща, но точно това е нещо, което ги прави в някаква степен неудобни, опасни, непредвидими. Те не могат да бъдат поставени и да им бъдеш написана длъжностна характеристика и да им кажеш, аз сега преди тук напиши три трактата или напреди два диалога. Това могат да го направят подкастери, нали? Във Vox Nihilo го, да? Правим всякакви такива, но това не може да е. Каква е длъжностната характеристика на един философ? А това е защото не сме се съгласили, че функцията на философите в крайна сметка има тази утилитарна схема, която ти описа. Защото ти, ако кажеш, че в крайна сметка ние ще залагаме някакви рамки посредством нали, неща, които сме се съгласили, които ги управляват философите, ние тъй като не сме им дали нали, това овластяване, то заради това нямаш длъжностна характеристика. Еми, да, па и те няма да се съгласат много от философите. Просто те се твърде, т.е. тази свобода да се занимават със себе си по начина, който преценят за важен, ги прави неуправляем в някаква степен. Добре, но правото не е ли именно функция на философията? В смисъл, ние говорим, че тази утилитарна функция едва ли не съществува в днешното общество, докато реално правото не е ли точно продукт на
На философска работа. То почти всичко в този смисъл в някаква степен излиза към от философията. Не, тя е била не случайно науката майка. Да. Тя се е занимавала от физика до метафизика. Тоест, не една до друга, не е толкова голямо пространство, но всъщност там е наситено с страшно много специални науки, които след това са еманципирали, са превърнали в точни науки, а пък философията в един момент се е изпразна. Една жена, дето ражда и най-накрая пенсионира. Въобще това е философията, или така поне се гледа на нея. Тя всъщност е много, много повече, но има едно, как да кажа, нежелание. Между това е разликата между... Също е разлика, която е различните философии. Да речем Сократ непрекъснато влиза в спор. Нали, той отива, той търси разговор. Има такива съзрецаващи. Прямо философско съзрецаване. Това е книга, няма да цитирам нищо от нея, макар че си бях подготвил много неща. Но за философското съзрецание, нали, достатъчно ли е философа да си мисли? Имаше даже такъв разговор, ти го беше веднъж реферирал. И това... Окей ли е да си философ и да си вкъщи да си философстваш, ще си пише някакви неща, т.е. да не влизаш в разговор както Сократ. И то, той влиза в разговор не с свои ученици, които нали, ще му козируват в общи нишка, колко е велика, с хора, които са софисти. Протагор, който го впечатлява в начина, по който си е построил мречта и прочее. Хора, които непрекъснато спорват позицията му. И той непрекъснато влиза, той е като муха. Нали, философската муха, другото име на Сократ. Нали, отива и дразни хората. Нали, много патрони. Нали, които, нали, аз дразня с тях. Нали, това е ролята на философа според Сократ. Сократическия метод предполага това да дразнеш хората. Нали, но той, дразнейки ги, всъщност провокира така нареченото незнаещо знание, провокира един разговор, в който истината може да стане процес, нали, взаимодействие и така. Нали, той има цяла философия за това какво прави според Платон Сократ, нали, в това, което е описа. Но така или иначе философия е дразнещ човек. На всичко отгоре, нали, той задава въпрос дали изобщо дразни, това заслужава ли си, което е пък още по-неприятно. Нали? Не стига, че ма дразни, ами на всичко говори и не иска да ма дразни. Нали? Какъв е това път? Нали? Смисъл... Така че философия е доста, доста специфично нещо и аз смятам, че е много рядко. Защото едно от нещата, които правят софистите, да речем, друг тип философия, е да се харесват. Нали? Да се харесват на хората, нали? На общественото мнение, нали? Това е ласкаенето. Философа, който ласкае, е да речем така много ниско построен в рамките на някаква философска иерархия, сократическа, нали, през Платон и Аристотел. Така че трудна работа. Добре, има ли философи публични фигури в момента, които мога посочиш? Които да изпълняват тази функция до някакъв. Има. Те са по-скоро културни лидери. Има. Мисло, Гогол Лозанов е философ. Не бих казал. Мене във връзка с въпроса на Петко ми е много любопитно, преди факта как в античността са работили философите като цяло и каква основна роля и двигател са били те на прогреса. В смисъл, това са хората, които първи и с най-голяма смелост се взират в неизвестното и се опитват да го разкодират, вместо просто да му придават някакви по-възвишени, такива забранени зони. За тях няма нищо забранено. За мисълта няма нищо забранено, то може да бъде анализирано. И покрай тях, тъй като обикновено плода на техните усилия и на техните интелектуални усилия, анализ и така нататък, обикновено се простира отвъд живота им. Те нямат време в рамките на живота си да изпълнят всичките тези интелектуални търсения, които имат. И затова около тях се формират едни кръгове, едни такива, да го наречем последователи или как трябва да се наричат школи около философите. В днешно време това като че ли го няма. Няма го това с школите. Няма я тази приемственост, в която всъщност от школата на някой философ ти да можеш да проследиш иерархично как се е развивала една идея и буквално от един велик философ отиваш на следващ, на последващ, на последващ. Защо? Къде изчезнаха школите? Как бе, имаш Джордан Питерсън, какво искаш да кажеш? И целият свят е неговата школа, нали? Да. Половината по-точно, другата половина от школата на Жижек. Ами, знаеш, има една много интересна тема. Та книга, само да кажа, ще отговоря на това и това е единственият цитат. Има една книга, която излезе тая година. И бих силно я препоръчал, казва Свободата от оценките на Георги Гочев е. Той е преподавател в Нов български университет и е преводач на немалко текстове на включително държавата на Платон. Наистина много, много стойностна книга, сравнително голяма, тя върви по 8 диалога, но вътре са включени доста други диалози на Платон. И там има този разговор за това, което ти казваш, нали, че създават някакви последователи. Всъщност не толкова последователно, но понятието, което тук използват, аре няма да ви го кажа от начало, ще видите, ще стигнем до него, ще цитирам от две места, е малко по-различно. И аз съм много държа на това понятие, между другото. Но да кажем какво е диалога. Нещо, което аз бих казал, че ние в подкастите правим непрекъснато. Защото нашия жанр, подкаста,
реално диалог. Това не е трактат, ние не сядаме да пишем нещо в блок, нали, къде да снесем истината, а е правим. Правенето на истината диалог е това, на което акцентира Платон. Нали, всъщност и, нали, основният герой е Сократ. Нали, това е една обществена лаборатория, вижте, в която индивидуалното мнение става колективно споделено съгласие. Нали. Това е корабът на диалога, се нарича тук. И сега почвам да чета. Диалогът трябва не само да разиграва пред публиката всички колебания и трудности в изследването на един въпрос, разбира и подкаста, не само да допуска възможността изследването да се провали, но трябва да построи успоредно с самото говорене един нов колективен субект. Изказваш истината, ето тук, нали, как са възможни условията, в които е възможна истината. Значи един нов колективен субект цели диалога, изказваш истината, който не съвпада нито с субекта на традиционния индивидуален авторитет, аз, Петко, Любо, така нататък. Нито с субект на традиционния индивидуален авторитет, владеещ определен вид знание, нито с субекта на всемогъщата публика. Особеното в този нов субект на диалога е първо, че той не съществува преди ситуацията на разговора и се разпада веднага, щом хората се разотидат. Този субект не е институционален, а времеви и тактически. Той отговаря за решаването на определени цели, възникнали в ситуацията на говорене. И второ, този субект съдържа авторитет, този на Сократ, който обаче, говори се тук за диалога на Платон, разбира се, Гочев говори, този на Сократ, който обаче подрива последователно авторитетността, като заявява навсякъде, че не знае нищо. Не знае, що знание на Сократ. Както и публика, която на свой ред подрива последователно позицията си на публика. Като не се държи като близка, безлика и пасивна маса, очакваща ухажване, а като активна страна в разговора, която се персонифицира с събеседниците на Сократ. И това е един от много важните въпроси. Кой всъщност говори в диалозите на Сократ? Много голяма степен това е във всеки един диалог. Кой говори в този диалог? Кое е вярното? Кое е истината? Това е много труден въпрос и всъщност той е безмислен в дискурса на диалога. И ето сега тук вече това понятие отиваме към него последно, ще цитирам и няма повече да ви занимавам с книги, но това, което търсим е като школа или последователно. Ето сега за душата тук говори, което е важен герой. Наличието на поне един събеседник предполага диалога, вътре у философа или около него, е фундаментално условие за практикуването на философското съзерцание. Ето това, дали може философа сам да седи вкъщи и да си мисли нещо и най-накрая да излезе с трактат в края на годината. Образците на самотно мълчаливо мислене са рядко изключение у Платон, които по-скоро потвърждават доминиращия образ на мисленето като събеседване. Нещо повече, обикновено Сократ не събеседва със свои ученици, които би следвало да са съгласни с него, а с хора, които му противоречат. Дори в диалога Федон, където Сократ води последния си, може би най-важен разговор с най-близките си ученици и приятели, те не се държат пасивно като ученици, а му противоречат и до последно остават неубедени в тезата му, че душата е безсмъртна. Изключително интересен наистина резултат. Той толкова се старай Сократ да му да обясни това нещо, обаче нито един от учениците не му вярва, че душата е и плачат най-накрая, когато той умира. И последното изречение. Макар че упражнява огромен авторитет, Сократ изглежда никога не се превръща в религиозния авторитет, чието слова се приемат за чиста монета, без да се тълкуват. Този авторитет, който неавторитетно казва, че не знае нищо, създава около себе си едно поле, в което всеки става потенциален източник на истина. И за мен е ключовата дума, това е поле. На мен не трябва повече хора, които създават такива полета, в които всеки става потенциален източник на истина. Тоест, не е добре да имаме последователи, нали, колкото и да значат тези цифри във Фейсбук някъде, но е добре да създаваме полета, защото това поле е поле на въздействие, нали, на базата на което ти можеш да се дефинираш прямо истината по един много специфичен, магнетичен, бих казал, начин. Така че това поле, което е извадено като думичка от Георги Гочев, за мен е дума на годината, честно казано. Особено в факта на мислене за това какво трябва да правят философите. Философите трябва да създават полета, в които са възможни истините или, айде, ако някой реши, и истината. Философите на полето. Да. Това е решението, според мен. Вместо поле на философия. Вместо поле на хикс. И имаме длъжностна характеристика вече. В лесно технически може да пусна държавна поръчка, другите университети забраняват. Това е много, много интересно, обаче въпрос. Сега ти си вникнал по-навътре, аз още не съм стигнал до книгата на Георги Гочев. Все пак, нали, там казва, за да е възможен диалога, трябва още един човек. Поне един събеседник. Вътре поне... или около, да. Ама вътре или около, т.е. вътре също е възможен събеседник. Да. Възможно е да събеседваш с един текст и така нататък. Т.е. философа може да седи вкъщи, стига да има достатъчно. Да, има специален диалог. Подхранване от средата. Той се занимава с писмеността, нали, какво да става, когато ние вече не говорим, а почваме да пишем и четем. Между другото, това е много важен също дискурс.
на мисленето. Е, сега да свалим разговора. Стига сте ме гледали и няма... Проч, няма не, да кажа нищо. Ние гледаме като към бащицата. Кога ще спре това, бе? В благоловение. Нека да го предразположим и да кажем, че създаваме поле. Да. Точно така. Да. Няма тук последователи. Аре да с нас на полето. Аре да приземем малко и да се върнем към профанното. Ама тежко профанното, което е съвременен политически живот на страната. И особено през последната година. За да направя връзка с всичко това, което каза. Ти каза, има голяма разлика между трактата и диалога. Диалог, да. Ние според тебе през последната година, не според тебе, ми според вас, защото той достатъчно говори. Да. Преместихме ли се малко в посока, малко повече към диалог? Сега тук си говорим, виждаме един тотален чудовищен политически хаос в страната, поне привиден. Ще ми се да вярвам, че има някакъв метод за цялата тая лудост, но поне аз като усещане останам с впечатление, че малко тая фрагментация май се оказва полезна и малко повече влязахме в диалога, отколкото някой да седи и да ни казва истината отгоре. Така ли е според вас или как мислите? Според мен от години в България проблема не е липсата на диалог, а наличието на какафония. Много гласове. Че що бе то за последните десетилетия май само един глас се чуваше, па не знам. Нали, сега се малко повече май. Еми той, че се чува, но слезеш на по-низки нива. Да, тук предполагам, не, на мен идеята ми е не да седиме да чоплиме политиката в момента, на мен просто това ми подобри настроението, честно казано, през последната година, защото усещам някаква промяна точно в полето, ако щеш, нали, в основите. Сега то има си своите грозни проявления, чисто естетически не стои добре, гади му се на всеки като го гледа, обаче на мен ми се струва, че някакси основите стават малко по-здрави, защото вече всички, с извинение за израза, всеки е хванал всеки за топките и щат нещата и почват да говорят и почват да изплуват някакви истини и почват да се раждат и някакви по-прагматични решения. Сиреч виждам някаква еволюция сякаш в политическия живот на страната, което беше крайно необходимо и се струва като нещо положително, което не е много конвенционално като мнение. Та ми се щеше го потвърля да какво мислите вие по темата и изобщо следите ли тая тема. Любо гледа в празното пространство. Мисля, че има много качествени трактати на депутата Делян Пеевски. Бих казал, че всеки път, когато излезе с един трактат, ако трябва да съм Миролюба Бенатова на тая маса, нали? Всеки път, като той излезе с един трактат, всички слушат. Всички слушат. И неща се случват. Светът за мира. Не, иначе, ако се опитаме да дръпнем малко разговора от конкретно годината и нашето фрагментално, парламентарно, псевдо мнозинство, не с глобка, всъщност, според мен, това е по-здравословно. Примерно от това, което виждаме, да кажем, в Щатите. Там, където имаш един полюсен модел, където са буквално сините или червените. Или едното, или другото. То, според мен, е някакъв радикален булшит. И в момента не съм сигурен това, което ти казваш, дали съвпада с моите наблюдения. Главно, защото не знам как да го преценя нещо. Как преценяваш, че е по-здравословен диалога в държавата, батко, смисъл. Даже не съм сигурен откъде да започна за да го осмисля това нещо. Да, в моя балон изглежда, че е малко по-окей, но какво значи това? Мисля, може би, че това просто тия хора, където, нали, са станали повече и са ми по-приятни през времето, което може би още по-лошо. Но според мен, ако говорим за политика, някакво разслояване на множество партии, които трябва през съгласие да постигат общи цели, без значение от техните ключови приоритети по-отделно, по-скоро е здравословни. Колкото по-рано започваме да свикваме на това да има някакви мнозинства от хора, които не са ни ужасно приятни, мисля, че дългосрочно е, може би, по-добра идея. Дали това е така в частния случай локално, Той е в зародиш и като всеки зародиш повече прилича на риба и е вмирисан, нали, отколкото... Не, изглежда като абсолютно шичал, но не знам, мисля, за принципа съм съгласен. Аз бих предпочел да виждам повече широки коалиции. Това го виждаш, между другото, навсякъде в Западна Европа. Навсякъде трябва да се коалираш с някакви хора, които най-вероятно не би им дал пари назаем за метрото. Не смисъл и съответно все пак трябва да мога да работиш с тях. Това е хубав начин, принципно, за боравене и с ежедневието. В смисъл, има хора, които няма си приятни, но трябва да намериш начин да се разбереш с тях. Не знам дали това е нещо, което помага на диалога, който е междуперсонален, нали, примерно на този диалог или съответно, като ходим да говорим с лелята, за банички и така нататък, или е нещо, което го разгражда. Съответно всички са маскари, всичко е ужасно, виж, всичките са влезли там да взимат пари и така нататък, съответно аз също ще го направя. Не знам как мериш тия ефекти. Може би има някакви хора, които са, не знам, професионалисти в това, някакви политолози, които прямо анализират подобни неща. Нямам идея дали за това нещо има някакъв модел, по който това се изследва и се измерва.
Не, бе, то малко, ако трябва да го сведа до малко по-ниско ниво история, която вече съм разправил на някой от вас, вероятно, но бях член на ЦИК тук на последните избори. И съответно... Това е, може би най-добрата роля, за да имаш малко по-обективна представа с що да. За хора споделяш жизнено. Точно така, да. И да бях в едно училище в Слатина, съответно комисията, както всички знаете, разпределена по партийни там квоти, имаш си по един член от всяка партия. Аз, влизайки в помещението леко закъснял, намирам 5 човека, които са абсолютните архетипи, карикатури, на каквото искаш ги наречи, на стандартния избирател на съответната политическа партия. Ма буквално бяха като нарисувани. Нали, пича от Възраждане ще беше черното кожено якенце с гамашите, нали, до колената, така надъхан, изправен, раменете назад, леко поизнервен. Съответно, бившия военен с белите коси от БСП, който разказваше история от казармата, старата седесарка, която е старвала влака при 13 години, не знае какво прави вече с някакви други хора. Нали, ДПС, дамата от Има такъв народ, която беше с силикон в устните, бяха като карикатури. Фантастично, аз включително. То е ясно, Петко, откъде е. Да, случай, да, да. Точно това, да. И аз съответно либерал от квартала, нали, аз съм там. Когато на нас ни се наложи да споделяме едно пространство и да работим заедно, тъй, защото се случи един процес по правилния начин, ние не просто, нали, се наложи да си затворим очите за тия привидно, защото ние малко разсъждаваме повече в естетически категории, ми се струва, отколкото в нещо друго. Нали, си затвориме очите за тия естетически категории и нали, малко възприемем другия като човек, с който трябва малко да поработим. И за да си свършим работата, просто се наложи да си говорим за теми, които, и понеже ни е забранено да си говорим като избиратели, такова, си говорим за политика по принцип, си говорихме за всякакви други неща. И да му се навиди, оказа се, че ние сме всички нормални хора и споделяме доста неща, па и даже се харесахме. Аз се спича от Възраждане, накрая по една пергръдка, бабам. Не, това ми беше мисълта, че когато вече ти имаш едно поле, нали, в което щът нещат, хората се срещат и работят заедно, може би пък и тогава изплуват и общите неща, по които те му работят и разпознават себе си като хора, а не разсъждават от дистанция само в тия естетически категории, в които ние сме свикнали. Изчезва трайбализма. Да, изчезва, наистина, действително изчезва трайбализма, когато трябва. Те, между другото, много хора казват, че в Народното събрание, всъщност в комисии, в такова, нали, когато камерите не светят, всъщност точно така се и работи. Всички се възприемат като колеги, никой не крещи, нали, всички се опитват всъщност свършат някаква работа. Проблема в камерите, нали, тук точно естетиката, нали, малко всеки има една роля, която трябва да изпълни. Та исках просто да изведа нещо, което може би положително, тъй като изпращаме година традиционно. Да. Аз си тръгвам с добро настроение, в смисъл изпращам тази година с добро настроение, честно казвам, в този аспект. И просто исках да го отбележа, и не знам вие как се чувствахте в тая връзка. Та така. Аз може би съм по-песимистично настроен, въпреки че, нали, нямам твоите наблюдения. През моя опит, това, което виждам, Любо спомена балоните. На мен ми струва, че начините, способите за балонизиране, за затваряне са все повече и повече. Много е лесно да намериш твоята среда, твоята маса, твоето поле и да си останеш завинаги в твоето поле, изобщо да не видиш какво се случва в другите полета. Ето, той опит, който си имал като член на секционната избирателна комисия, е по-скоро някакъв извънреден опит. Не, вероятно, дамата от съответната партия с силикона в устните, като те видя, казва, то сигурно тук в чесъл е брада, брат, продуктите сутринта в брадата и си носи домашен хумус в кутийката. После може да те е харесала, после може да те е забравила, нали? И така нататък. Но колко са ситуациите, в които наистина се сблъскваш с такива хора в живота си и в ежедневието си и ти помагат да си разшириш полето, ако ти самия не ги търсиш изрично тия ситуации? Само че тук използваш по различен начин думата за поле. Да, аз малко габаркам твоето, да, поле. Защото защитиво. Това поле, за което говорихме в момента, е невидимо поле. То е като магнитното поле. Нали? Не мога да си сложа полето в джоба. Или не мога да си подреда поле. Това не е полето, де Любо изпрати философите да работят. Нали? Това не е територия, теруар, нали, в предварителния разговор, за което става. Нали, предварителния разговор. Нали, не е такова нещо полето. Полето е. И когато влезеш в чуждо поле, твоето поле пресече другото поле, тук все пак има и някой, който може да обясни какво случва. Тоест не се разделя. Няма граница, а има взаимодействие, има интерференция. Тоест има полемика. Любо е научил нещо от всичките тия записи. Да, пускайте така. Края на епизода, така, че... това беше идеалният финал каст. Пустете рацио, дошка беге. Така че полетата са различни от балоните. Това исках просто да кажа, защото тая употреба го направи малко по-различно полето от това, което... Добре, съгласих се. За балон полето, става полето, балона до някаква степен е самозатварящ се, а полето е такова, което се отваря.
постепенно. Аз така го разбирам. И въздейства. И въздейства. Докато балона, нали, ама... ограничава въздействието. Да, добре, окей. Ограничава въздействието на другите балони. Да. Балон има ли дупка? Не знам, помагам ли. Но, много сложно стана там. Ама, ама то полето може да иска да въздейства и въпреки това балона да му пречи да излиза извън него, нали така? Тоест, а балона на един е защита срещу полето на друг, не е ли така? Не, не излиза ли така? Някой физик трябва да прави се. Нали става много сложно. Да бе, ма гледай се, аз добре пред... Да, извинявай. Не, нищо. Това е, просто казвам, че не знам, моите наблюдения не са непременно, че постигаме такъв по-добър диалог. Да, може би постигаме повече диалог, което само по себе си е положително нещо, защото нали, липсата на диалог или по-малко диалог е по-лошо, отколкото да има повече, да. Но има разлика от това да има повече и да има по-добър диалог. Mm. Това също е вярно. И сега тук една думичка, каколог. Каколог. От какофонията. От какофонията, да. Не знам, тук дори не говорим за физическото съприкосновение, да. Нали, за което не става просто задължително да се срещат някакви хора. Идеята ми беше по-скоро в това, че дори тая нали, въпросна сглобка, която нали, носи горчив вкус на всеки в устата по една или друга причина, той те провокира някакси да мислиш за ситуацията е. и да нали, това ти е някакво съобразно излизане от балона. Нали, защото моят либерален балон, сега като се случи цялото това нещо и хората им се наложи малко или много нали, да аргументират, да мислят, да защитават или пък, нали, да, докато си бяха изцяло капсулирани и те не участваха и седяха отстрани като някакви морални стожери и само сочеха за спръст, нещата изглеждаха далеч по-лесно. Ним се налагаше да мислят особено. Така е. Сега всичките са вплетени в едно цяло и всеки трябва нали, по някакъв начин да си разсъди собствената си позиция, какво точно мисли и провокира някакси мисълта да се развие, да се чисто променя. Чисто политически мисля, че това е полезно като цяло за обществото, защото има едно нещо, което е това, което ти казваш, наблюдателите, нали? Всички са просто някакви странични коментатори на това нещо, но е съвсем различно, когато се наложи да влязат в него и когато се наложи да видят, че все пак понякога трябва да правиш компромиси от каквито и там принципи да изповядваш, въпреки че това е опасно. Зависи какви компромиси и колко компромиси и така нататък. И всъщност истинският тест на това дали ще издържи политическата им същност е след като се наложи да преценят кои компромиси са допустими, дали ще успеят да задържат основните си ценности. Да. Така че най-малкото следват интересни времена. Сега дали това е китайските дано живееш в интересни времена проклятия или наистина са... Фейк нюз. Фейк нюз, точно така. Но известно, пословичното китайско проклятие дано живееш в интересни времена или са наистина интересни времена, предстои да разберем. А Никола, ти как си? Колко леки мигатен начин да. Просто. Не, аз тук... Премине от една тема в друга. Не, защото тук докато наистина говорим за истина... Като на тенис гледа малко. Не, говорейки за политика, това, което ние виждаме тук в собствената ни държава и се опитваме да го анализираме, разнищим, разрешим, някои хора просто се отчаиваме, други, включително някои мои приятели, просто взимат решението, че миграцията на юг като птиците или там в друга посока, където вятъра е по-друг. Да, очевидно не към Палестина. Може да разреши другите ни проблеми. Това е един друг по-голям проблем за мен лично, защото ние виждаме дефектите в родната си политика, не виждаме в дефектите в политиката на собствената ни цивилизация. И всъщност ние тази година бяхме свидетели на множество подсещанки, които вече дори не приличат на намеци, ами вече са си натвърдвания, нали, че нещо аджба не е окей, не вървим по правилния път. Бяхме свидетели на рекордно количество бедствия, сега тук има хора, които ще ми скочат на главата, ще кажат его поредния затоплист. Нали, затоплист е нещо? Затоплист е нещо, да. Смисъл, сигурен съм, че на планетата има до времена, в които е било по-топло. Знаме с абсолютна сигурност, че Антарктида и Арктика някога са били покрити с гъсти гори, т.е. било доста по-топло от сега. Но вероятно тогава нещата около екватора са били по-различни. Не, оставаме на страна това смисъл, защото ще се вкопая в нещо, което не съм съвсем готов да посрещна. Но по-интересното ми е, тъй като много отворихме темата по посока на мислене и без цитиране на факти, е така чисто свободно, който всеки си казва личното мнение. Аз искам да ви провокирам вас и да ви задам един много такъв, като някаква задачка, закачка. Ама не трябва ли водещото в
воденето на някаква политика, особено когато тя е дълготрайна, нали, дълготрайни политики в наше време, но не трябва ли водещото винаги да е обществения интерес, да има нещо по-голямо, нещо по-грандиозно, нещо по-голямо от теб, нещо, което трябва повече от теб, дори след всички антиейджинги и всички твои стремежи да продължаваш изкуствено живота си излишно дълго и така да тежиш на следващите поколения. Нали, това е нещо, което според мен и в обществото има едновременно усещането, че за това не се мисли, вече е забравено и не съществува общия интерес, обществен интерес, точно в момента, в който планетата трябва да сме максимално обединени. И в същото време никой от тези хора, които отправят тези обвинения, не е готов да направи този компромис, който Васко каза. Компромиса, който често е свързан с болезнени последствия за всеки един от нас, но понякога трябва да се направят. Мисъл, къде е обществен интерес и кога ще сме готови на компромис? Да го адресирам първи. Защото той е директно свързано с Платон. Между другото, най-просто е малко Платон. Всичко е бележка по мнение на Платон. На Аристотел. Платон е съвременното USB. Съвместиме се всичко. Не, между другото, очудващо е как преди 2500 години хората са задавали същите въпроси. Да, може би не в контекст на глобално затопляне или климатични промени. Затова затопляне го махнаха, защото не става просто само за затопляне. Точно така. Тези дуплисти не знам какви са точно. Но Платон се задава точно този въпрос, между другото. Нали, казва, и когато са го питали в неговата държава, макар че той създава две различни държави в държави, в единия политеята е държавата и в диалога, който е за законите, има два различни модела, по които строи полиса на държавата, но те са му задавали въпроса, добре ли, ако ги разделиш всички хора на стражи, на войници и на занаечии и ги сложиш и ги натъпчеш, така да се каже, в техните роли, те няма ли да, дали ще са щастливи, няма ли да са нещастни, няма ли да, дали ще са щастливи, той казва, мен не ме интересува дали те ще са щастливи, важно е града, полиса да е щастлив. Така че той страшно много акцентира върху това общо благо, върху това публично пространство, в което е възможно доброто като Eidos, нали, това е мета-Eidos даже, т.е. това е една специфична негова идеал, понятие, да, идея, да, която съществува по-силно в невидимия свят, отколкото нейните образци. Абсолютно. Така че за него това е изключително важно, нали, да, че той не се интересува от щастието на отделните хора, а се интересува от щастието на цялото. И затова разговора, диалога създава именно такова щастие. Вътре може някой, почти всички да са, как да кажа, нещастни, но е важно щастието на цялото. Разбира се, това нещо е най-слабото място на Платон, между другото. Тоест, цялото това нещо, което ти задаваш като въпрос, има поне 2500 философска история години. И има страшно много отговори. Първо, нека прочетем, разбира се, идеята на Платон, което е огромно количество, разбира се, 30 абсурд диалози, нали, 10 000 страници. Не знам да са 10 000, но може би 10 000. Не, няма 10. Но така или иначе, става просто много голям текст, който трябва да го прочетем, нали, ако искаме да тръгнем да видим тази генеалогия на идеята, което е почти невъзможно, нали, кой ще го прочете. Има TikTok, Facebook, трябва да се върти, нали. ChatGPT, да, в един момент ще разбира много повече от Платон от много хора, да. В един момент той български език ще изчезне, ChatGPT ще е единствено, който ще говори, най-вероятно, да. Така че аз съм малко по-черноглед, нали. Ще кажа само едно, как да кажа, тук ще съм либерален, може би, едно възражение срещу Платон, защото Платон казва това, добре, дайте да мислим за общия интерес. Да, съм бил нещастен, па аз трябва да се откажа от днес, от двете коли трябва да имам една или пък трябва да отида на градски транспорт, да го направя в името на обществен интерес. Не? Да се откажа даже от знанието, от любопитството. Платон казва, ако ти си занаечил, обаче искаш да станеш философ, ми няма да станеш философ. Що? Ми заради общото благо. Нали, ще си въздържиш любопитството, няма седнеш сега да завършиш на втора магистратура по философия. Ти ще се занечия. Това трябва да правиш. Това е важното, нали, за да им го има общо благо. Така че той е бил обвиняван по много в тоталитаризъм, в авторитаризъм, в насилие, но има един разказ за тези, които напускат Омелас. Знаете ли? Урсула Легуин. Да. Да, много хубав разказ. Уникален разказ, защото той е според мен в сърцето и това ще спра наистина. Там има един град, който по същия начин като полиса, разбира се, не е толкова политически, но има един град, в който щастието на хората зависи от това едно момиче в едно подземие да бъде затворено и в някаква степен да бъде нещастно. И всички знаят, че щастието на града се крепи или се базира, основава на нещастието на едно дете, затворено в подземието. Нали? За Платон това не би трябвало да е проблем. Нали? При условие, че очевидно, нали, сделката е добра.
Всички в града са щастливи, целият град е щастлив, само едно дете страда в едно подземе. Да, обаче има страшно много хора, които напускат Омелас. Напускат го. Тоест, те не искат да живеят в град, в който някой страда. И затова, минавайки през християнската традиция и след това през демократическата, очевидно либерална концепция, общото благо е било стеснено многократно през най-различни права, частна собственост, която е неприкосновена и хиляда други инструменти, които така усилват индивида и частния интерес. И това е, как да кажа, концепцията, която доминира последните 100-200 години, нали? И е успяла да се наложи в една битка между Запад, Исток и всякакви други блокове, политически и проч. Лошото е, че сега този това махало, което се удря към индивидуализма, няма на практика адекватна корекция. Тоест, общото благо, което ти казваш, аз го разбирам по този начин, не да дойде, нали, да направи всички или някаква част нещастни, а по-скоро наистина да балансира, нали, тази много силна идейна пружина, която в момента върви към индивида и към индивидуалния интерес. Защото това е бил инструмента, с който такива огромни империи и монархии, които са правили каквото си искат с поленеците в общи линии, са били овладяни в някакво политическо пространство, което диалога е станал отново възможен, защото, нали, пак казвам, между гръцкия полис и сегашния модерен град стои една много голяма епоха на първо на тъмните векове, някой ще каже на средновековието, но след това идват модерните с просвещението и така нататък. Така че бих казал, че работата с обществения интерес е много важна, но тя крие в себе си един много лошо капан. И този капан е заложен още от Платон и на него само отговаря. Има хора, които философи, много известни философи, които мразят Карл Попър, да речем, който е много повече в твоята сфера, да речем. Те са страшни платонофоби. В смисъл, те като чуят Платон, искат да го мазят, защото той за него, нали, тая децата, примерно, на стражите, жените са общи. Ето тая идея за общо благо, нали, в държавата специално. Тоест, затова как да търсим обществения интерес, как да го постигнем, Платон е писал страшно много. В закони, между другото, той се отдръпва от тая тези. Това е последния му диалог, в който го няма Сократ, той е по-скоро като трактат, даже той е един такъв много по-монологичен и е най-големия, нали, в някаква степен и тавтологичен, може би, вътре в себе си, но не бих казал, не съм кой знае какъв познавач. Но това, което искам да ти кажа, е, че ние сме изгубили, това е може би разговор, който ти също инициира, изгубили сме не просто последователите, ами генеалогиите. И ние почваме да водим и разговори за неща, все едно почват от нас. А всъщност, пак казвам, 2500 години Платон казва: ай, стига се оплаквал, ти си нещастен, ма града е щастлив, дайте да правим обществено благо. И този разговор е почнал тогава и 2500 години всякакви хора, християни, просветители, икономисти, без всякакви инфлуенсъри. Да, са разсъждавали върху това. И сега, ако влезеш в Фейсбук, няма да намериш сигурно цитат, нали, освен философски литература, един цитат няма да стигне до държавата на Платон. Нали? Той е въпрос, кой в момента разговаря за това какво да правим с общото благо, общо благо, и цитира Платон. Нали, всичко било бележка под линия, но всъщност напротив. А ние трябва да сме много далече от мисълта, че пък Платон е бил първия, който е водил подобни диалози. Сократ е бил първия, да, според него даже и той самия се го признава, имало е много по-рано. Според мен да, в Месопотамия хората са абсолютно, да, водили подобни спорове. Въпросът е, че точно това махало, за което ти говореше, това според мен е нещо, което, защото за мен е, аз като учен и разсъждавам като учен и винаги като личност, като част от живота ми, винаги моя стремеж е бил да бягам от крайностите. В смисъл да се опитам да балансирам топчето на средата, да не се лашка нито на едната, нито на другата страна. И то част от балансирането е контролираното залитане в двете посоки, но нещо да седи в идеалния център. Това махало, което ти спомена, в смисъл, когато отиваме в едната посока, нещо да има което да го върне. Мен това, което ме притеснява сега, и то сигурно ще кажеш веднага, че ги е притеснявало и атиняните преди 2500 години, е факта, че за мен това махало в момента изглежда толкова силно лашнато и залепено с моментно лепило от другата страна, че колкото и да го бутаме натам, то ще си остане залепено. Култът към личността, която я имаме в наше време, факта, че хора изгряват за микросекунди и се превръщат в гигантски звезди, които изгарят за още толкова супернови няколко секунди, давай, и повече никога никой не чува за тях. И този цикъл на повторяемост, който виждаме само с скъсяване на този интервал на внимание, е нещо, което мен ме притеснява, и другото, което ме притеснява, е, че то създава някакъв тип
напрежение между поколенията, което кара мен, един още не навършил 40 години човек, да се чувства като старец. Като възрастен човек. Много възрастен човек, който вече не среща разбиране в хора, които са съвсем малко по-млади от него. Нищо по-естествено от това, между другото, нали, да не намираш години на това. Не знам, не знам. Може би проблема и в мен, не съм сигурен. Мене това, което ме плаши в цялата ситуация, която ти описа, е, че започват ни много странни изкушаващи мисли да минават през главата, които нали, до голяма степен, нали, тук пак за да говорим за платно, то описва една държава, която е по същество патерналистична. Нали, смисъл на човека му се казва, ти ще си това заради общо благо и така нататък. И целият той е иначе прекрасен продукт на просвещението, на либерализма и така нататък. Нещо, което ние наричаме обществен консенсус, нали, или стремежа ние да има обществен консенсус за нещата. Мисля, че по някакъв начин в момента се явява пречка да му се не види, защото ние не можем да постигнем обществен консенсус за някакви основни неща, за да постигнем е това благо. И изкушаващата мисъл за необходимостта от една, ще кажа патерналистична, за да не кажа тоталитарна система, която се води от просветени лидери, малко ме притеснява. Идеален цар. Да. И това почва ми се струва едва ли не необходимо да му се не види. Защото, нали, толкова сме се забатачили в това и толкова не може да се съгласиме за елементарни работи, че това ми се струва чувството не сме необходимо. Консенсус в свят, при който има такъв невероятен култ към индивидуализма, към личността, е много труден. Да. Четете Платон. Четете Платон по телхата. Има го. И Платон да кажа само, че е изключително сложен. Слизал някой го опростява, така, че е много. Нали, не, Платон казва това. Няма такова нещо. Това Платон един път не е казал нищо. Нали, той непрекъснато говори през различни герои, нали, които много от диалозите, които той е написал, са аполитични. Т.е. те не стигат до някакъв крайен резултат. Примерно говорят за истината или говорят за красотата. Кво е красиво? Говорят на 450 страници в Хармит, примерно, да речем. И най-накрая никой не е ясно. Накрая диалога завършва, както нашите епизоди на Vox Nihil. Ми не е ясно какво е красиво. И какво е казал Платон сега? Благодаря на патроните. Да. Така че Аристотел, Платон е много, много, много по-сложен от начина, по който го представя. Да. Какъв щеше да бъде Платон, ако беше роден в ерата на ТикТок? И какви стихи? Да. Нямаше да го бъде. Стига си плашил Платон. Стига си плашил хората с Платон. Платон е прекрасен. Да, Платон, между другото, дори да остане неразбран, което при първи, дори втори, трети и четвърти прочет най-вероятно ще е вярно. При всички случаи е страхотна литература. В смисъл, то е музика. Части, но да, има и много. Да. Мисълта ме, дори да не се опитваш да ги разбереш, дори просто за да консумираш езика и начина, по който е написан, Платон в този смисъл на мен ми е носил удоволствие. Така че препоръчвам. Аз не си рогя в телефона, се опитвам да намеря преди време. Една приятелка беше споделила. Същото. Едно много интересно нещо. Примерно намерена някаква плочка с клинопис, в която пише, това става дума за нещо, което е много повече от 25 века назад във времето, в което пише нещо от типа на нещата хич не са както бяха преди. Младеща изобщо не уважава възрастите, нали? Нещата отиват по дяволите. И някой ми дължи пари. Точно така. Имаше точно нещо в този смисъл. Така че нещата отиват по дяволите и младите искат да ни изместят много отдавна, и то с гадни неща, както е добре известно. Което е интересно, нали, ето пък тук един друг интересен въпрос, защото, нали, и последните години, около 10, бяха белязани от това, че свръхбогатите хора започнаха да развиват някакъв много интересен, как да го нарека, комплекс, че им се живее много. Аз вече го загатнах до някаква степен, но искам тук да го отворя отново, защото някак си тук... На тебе не ти ли се живее много? Не. Защото нямаш пари, затова мислиш. Не, нас не се мре, бе. Не, но идеята, нали, идеята за безкрайния живот, идеята за липсата на остаряване и така нататък, за мен лично като биолог отваря много сериозни фундаментални проблеми, чисто логични. И смисъл, аз започвам да се дразня на това, че хората не разбират какъв е смисъл. Те разглеждат остаряването и
и умирането като някакъв, някаква форма на наказание, някакъв дефект, някаква болест, нещо, което се случва, въпреки това, че ние сме толкова готини, тък му си преуспял живота, всичко ти се нарежда и почват да те болят тазобедрените стави и рамената. Нали? Смисъл, нещо се случва. Но, и това се приема на личностно ниво като някаква невероятна несправедливост. Но тук аз като биолог искам да напомня, аз според мен, това е един огромен пропуск на цялостното образование и дори на философия и логика, че това никога не се преподава, никой никога не ми го е казвал в училище. Аз за първ път, като го прочетах, вече като студент, който се интересуваше от биология на остаряването, като прочетах теориите, които са толкова красиви, Стояне. В смисъл, искам това... Теория това... за кое? За остаряване? Да, защо съществува. И това е много интересна тема за мен, нали, това са школите. Според мен е просто нещо в философията на някакъв етап се е случило и тя се е разделила и, нали, от една страна е останала науката, пък философията си е продължила по собствения път и затова това, което аз говорих за тези школи, продължава да съществува в науката. Около определени влиятелни учени се оформят такива школи, от които излизат още по-влиятелни учени и така. Това там го има. Все още го има. Академията и лицея. Точно така. Това, което исках да кажа е, че им чувство, че много хора не са наясно. В смисъл, защо старе? Не, защо старе? Той е ужасно. Аз съм едновременно, нали, не искам да живея вечно и едновременно съм геронтофоб. В смисъл, даже скоро водихме подобна дискусия в Дискорда. В смисъл, аз се ужасявам от идеята, че ще остарея. Ужасявам се особено от концепцията, че аз няма да мога да контролирам толкова добре, колкото сега нито тялото, нито съзнанието си. Това за мен е една ужасяваща мисъл и аз ми се иска, нали, да имам един такъв независим наблюдател, някакъв изкуствен интелект, който аз да взимам едни тестове, да правя всяка година и изкуствен интелект да ми каже... пич, почваш за даунхил. Нали, нещата започват да вървят на зле. Влушил си с сей колко си точки. Ако тази крива следва моя модел, след тези колко си години... То това не се ли случва профилактичен преглед? Няма, ами, няма такива прегледи. Но... Между другото, нашите слушатели най-вероятно го усещат вече. Да. Се виждате тая крива. Да, ако съдим по аналитичните данни... За нашия подкаст. За нашия подкаст, да, и хората, които ни слушат. Но тук да се върнем, нали? Вие знаете ли по същество кога индивидите започват да стареят? Кога? На 30. Кога се появява старението в биологията? О, мисля, че преди това. Да, 20. 25. 30, казвам. 30 какво? Години? Не бе. Какво имаш преди? Биологията. Кога живите организми почват да стареят? Кога се е появил в еволюцията? Защо? С пола, не ли? Точно така. Старението се появява с секса. Нещо хубаво срещу нещо лошо. Ниска компромисите, цена е, за които си говорихме. Ниска цена. Винаги. Но идеята хора на стареенето, което завършва със смърт, е толкова проста и красива. В смисъл, идеята е непрекъснатата промяна. Нали, всички сме чували познатия израз, че единственото константно нещо е промяната. И тази промяна е нещо, което живота, за да оцелее толкова милиарди години, за да се развие само милиард години след като планетата се образувала и е била една топка от лава и от ужасящи експлозии. Била ужасно негостоприемно място и въпреки това той се е развил и години, нали, милиарди години след това той продължава да се развива. Нали? Цялото това нещо се случва с простия алгоритъм, който кодира нуждата от оцеляване. Това е най-важното и за да го постигнеш това, ти трябва да си много адаптивен, да можеш да се адаптираш към бързо променящите се условия. И затова секса ни дава тази възможност, при която се комбинират белезите на няколко индивида, при които, нали, ти чисто статистически се надяваш, че те ще се комбинират добри и лоши белези. Не, в еволюцията няма добри и лоши белези, хора. В смисъл, това е една иллюзия, която пресъздава и теорията на Дарвин и концепцията за еволюцията по много погрешен начин. Всъщност има белези, които са подходящи в дадения момент и имаш огромен резерв от други белези, които можем да наречем недостатъци днес,
които могат да бъдат придобивки утре. И ти този багаж, mm-hmm. този чувал трябва да си го носиш непрекъснато. В момента, в който се появи нещо форс-мажорно, ти да имаш какво да извадиш от този чувал. И сега, понеже аз всъщност се задълбочих в някакви философии и се връщам с чисто практичен пример, идеята на остаряването от една страна, може би най-важната, е ние хората, особено родителите, да не се конкурираме с децата си за ресурси. Това е едното. Имам две момчета, ще остана гладен. Да. Това е едното. И другото важно нещо ще е, че поколенията трябва да се сменят, защото нали, следващото поколение носи по-различни гени, по-смесени, т.е. съответно по-разнообразни и те са до голяма степен имат потенциала да се адаптират по-добре към промените. И другото важно нещо, на британското семейство. Тук леко да подхвърля нали, една ръкавица пък към Стоян, има нужда и от смяна на идеи. Има нужда от смяната на идеи. Само преди той да е взел ръкавицата и да те е преснал през лицето с нея. В смисъл, ти отправи едно обвинение към хората, че... Не към хората, генерално. Да, просто да. Не се разбира концепцията за смъртта. Това, че аз то живот разбира... не е важ, бе, хора. Обаче ти на мен ми вменяваш не леката задача, аз с рационални аргументи да преборя един еволюционно придобит, жестоко силен инстинкт, който е за само съхранение. Аз го разбирам. Каза Петко като шебек. Да, аз го разбирам. И тук според мен, тук пък идва мястото на културата и на религиите. Те са и точно в момента те да балансират. Е, да ти... Монке. Да ти кажа, че ще живееш вечно, да изръкат една лъжа. Ай. Чакайте сега. Чакайте, идея е толкова древна, доста по-древна от еволюцията всъщност. Ще кажа като еволюцията, но еволюцията е идея, която кога? Преди 200-300 колко години стана? Деби 1800, не, 15. Да, така, коя да, беше? Примерно, да. А идеята за вечната душа, от кога е? Нали, бих казал, доста по-голям е срока, в който има тази идея. Трябва да имаме минимален стандарт. Прак. Това, че знаем и за по-назад, няма значение. Минимум от Сократ е достатъчен аргумент. Надолу не слизаме. Безусловен базов Сократ. Не просто преразкази, а преки свидетелства. Абсолютно. Така че, да. Не, идеята за вечността, която е, бих казал, много по-мощна, отколкото на идеята за безсмъртие, е и много по-стара и древна, отколкото идеята за еволюцията. Да речем, една от причините, поради един друг вече трябва да вкараме философ, който е също толкова велик като Платон, това е Аристотел, и неговата телеологична представа за света, нали, смята, че всяко нещо има някаква цел, която трябва да покрие. Това, което ти казваш, точно обратното, нали, че човек просто е една случайност, ако се адаптира добре, ако си носи раницата с гени и пък нещо пък поколението му ще избрат там от 20 деца 15, но другите 5 ще успеят, те пък ще имат още по 20 и така нататък. Нали, мисъл, няма цел, няма нищо, просто тук фърлене са, така да се каже, семената, да видим какво ще стане. Нали, зара се върти, как ще падне, никой не го интересува. Даже нали, един толкова чуж свят, той е не човешки свят, нали, света на еволюцията е изключително неблагодарен, бих казал. Нали, не само, че живота не е мой, нищо не е мое тук. Нали, оцеляването не е мое, нищо, всичко е нали, най-добрият случай, гените управляват. Нали, в една книга, която знаем, че е преведена на български език. Нали. Машина за гени си стояне, да. Да, но в крайна сметка нали, това е положението. Това е един толкова нерадостен свят, че аз не знам как някой може да живее в такъв свят. Нали. Докато ние имаме нали, в историята на идеите много, много по-различни представи за това и Аристотел казва, че всъщност всяко нещо има някаква цел. Нали, някой ще каже нали, да стигне до доброто, което е есенция, сила. Какво показваш ти? И той извади. Прочитай да видя си една книга. Я извади една, да, там книга. Другата. Е, там има да паднеш черна дупка. Така ще завършим разговора. Норми дарета. Да, черна дупка. За финал, да. Примерно това е философията. Предлагала един много по-различен начин на мислене. Че всяко нещо има цел. И ти трябва да разбереш целта, за да разбереш нещото. Това е неговата същност. Така че всяко нещо, което помага на това нещо да постигне своята цел е добро. И справедливо. Най-ма много грубо казано. Между това автора, който говори за тази мяра, която ти каза между едната крайност, другата крайност, как да намерят точно. Аристотел е това, на мярата. И той всичките му добродетели са посредата на точно такива крайности. Само да вмъкна нещо, това е смисъл. Да. Теоретично, по начина, по който все пак Никола говори, нали, ако ние приемем, че няма
първичен целеполагащ, нали, там възвишен човек или не човек, или над човек, или под човек и така нататък. Равно, нали, хората имат цел. Нали, целта е оцеляване. Да, да. Тоест, имаш мисля, заложени тогава цели. Тогава няма ще умираме. Идеята ми е, че нямаш... Не, то не е оцеляване на индивида. Ти имаш оцеляване на гените. Кой е успял в тази цел? Ако това е това, наистина цел. Нали, уж на човека беше цел. Не, тебе, това казах, не, не. Смисъл. В тебе има един дребен Чингис там. Гените? Еми, гените, да. И оцелели. Ти живееш. Ако това... Много са добри, батко. Не би казал. Ти си продукт на хора, които са оцелели. Все да кажеш, че скалите са оцелели. Нали, смисъл, има една, как да кажа, това е разказ, който изказва историята, науката. Аз нямам нищо против този разказ. Имам проблем, когато той стане иерархически по-добър от разказа за вечната душа. Нямам представа, нали, кое от двете е вярно, честно казано. И в някаква степен се опитвам да ги държа и двете, защото това ме обогатява повече. Предпочитам да живея в два свята. Нищо, че това може да изглежда и шизофрения понякога. Но никога не бих си позволил да сложа нито едното, нито другото. Бих казал просто, че едното, и пак казвам, е много по-силно обработено, макар и наистина за много по-дълъг период. За душата, идеята за вечността. Не безсмъртието, вечността като понятие. Като, как да кажа, като състояние на вселената, той има и физика. Има страшно много философи, които се занимавали с физика на вечността, включително. Нали, това е състояние, в което, нали, всичко същество няма време реално. Но начинът, по който нашата субективност човешка работи с вечността, е като влиза през разреза на настоящето и създава проекции назад и напред в минало и бъдеще и създава един разказ. Така може да се обясни наратива, който, нали, е нещото, което ни помага да възприемем вечността като концепция, която е отвъд нас. Някой може да разреши в един момент, че става просто за квантово състояние, е бла-бла, има и такива изказвания. Нали, не ми е нужно, нали, да вкарвам квантова физика в това или пък еволюция, за да разбера. Или да се опитам и да ми е приятно и да се радвам, че живея в един свят, в който мога да говоря за душа. Разбираш ли? В крайна сметка това е един разговор, какъвто е точно разговор за еволюцията. И аз съм ти казал много пъти, че аз не харесвам Дарвин, да речем, макар че е много добър. Нали, той самия е имал много противоречия. Той, нали, самия казва, може би, за да все пак да ласкае на религиозните стражи, които са го гледали, докато пише, нали, това, което пише. Нали, че той, че Бог е там, нали, за Дарвин няма спор, че има Бог някакъв. Нали. Но, по-скоро Маргюлис бях ти казал и смятам, че това е биолога, който се занимава с... на детето му се вземат играчките. Да, точно така. Маргюлис се занимава точно с една биология на... на симбиозата, на различни същества, които оцеляват заедно. И това е холобионта. Тя казва, те не са оцеляли, защото са конкурирали помежду си. А конкуренцията е била начин, по който се взаимодействат симбиотично, така че да оцелеят заедно. Така че живота е работил чрез взаимопомощ, не? А не чрез конкуренция. Ето ти един друг разказ, който изцяло, нали, запазва своята биологичност, т.е. в концентриране в науката биология, извън философията, който дава съвсем различна интерпретация. Няма един текст, сериозна книга на Маргюлис, която да е преведена на български език. Нито един текст. А всъщност тя се занимава заедно с Бронола Тур, нали, това, което ние сме си говорили в Вокса, на холобионтите, за това, че всъщност има само един жив организъм и това е критическата зона, нали, в която, критичната зона, в която, важно е критичната, не критическа, това е базик. Критичната зона, в която живее, съществува живота, да. И то е едно. Живота е живот, смисъл един вид. Автотрофен е, т.е. всичко. Биосферата, да, това... Това вече доста се говори за това в интерес на истината. И тук отново, нали, е още едно прехвърляне. Нали, виж как вътре в самата така наречена фундаментална наука... Ма разкази. Философията продължава да живее. Тя е необходима. Тя е необходима. И много често, нали, хора, които се впускат в малко по-смели такива, биват обвинявани, нали, от колегите си. Нали, ти, нали, вече отиде към философия, но всъщност това е начин за прокарване на нови идеи. Аз съм абсолютно съм съгласен с теб за това, за съществуването на някаква цялост, че екосистемите, нали, са толкова тясно и взаимосвързани индивидите вътре в него. Това са идеи, които, между другото, Дарвин не можем да го виним за това, просто защото той все още не е имал толкова големи наблюдения. Нещо, което малко хора знаят и което често е голяма изненада, е факта, че теорията на еволюцията не се е зародила, нали, само с Дарвин. Той е стъпил на някакви идеи и не е спряла с него. Идеята за еволюцията продължава да се развива
и в наши дни и да се подобрява. Еволюцията такава, каквато я знаем днес и я използваме като епитети, сравнения, метафори и така нататък, Дарвин нямаше да я познае съвсем. Ще кажа, абе, не е точно така. Но нещата се развиват и точно това, което трябва да гледаш, за мен пък е ултимативната цел. Да можем ние да го възприемем това нещо, че ние сме част от нещо много голямо и общият обществен интерес всъщност представлява това голямото. Не е нашето племенце, не е нашия квартал, нашия квартал, нашия вход, нашия етаж, защото другите са гадни и не си плащат асансьора. Къде съм аз в това, Никола? А, така. В смисъл... Живота е етажна собственост. Да. Какво тук значи някаква си личност, ако всеки ще казва случайни реплики? Не са случайни, очевидно. Да. Е, не са. Но каква е та ултимативна цел, ти каза абсолютната цел? Коя е тя? Пак се те връщаме на целта, която и Любо каза по-рано и с която ти продължаваш да не си съгласен. Оцеляване. Ма тя звучи много... Оцеляване и възпроизводство. Неспособна да е цел. Да, много ниска цел. Смисъл... Ниска за кого? За философите. Те обличат първичните си желания хора в някакви... За повечето хора. Питай. Айде да направим следното проучване, социологическо, ама сериозно. Между... Нали? За каква е вашата цел? Смисъл, наистина да го пуснем примерно в някъде. Да, не, това не е сериозно, както е. Да, на шишман. Излизаме и който от... Питаме, каква е вашата цел? Отговор А. Оцеляване. Отговор Б. Размножаване. И оставете свободно проем, да видим какви други цели ще сложат. Щастие няма ли да сложим някъде там? Да, може, ама така ще въздействаме върху отговорите. Аз към пълна свобода. Какво значение има, какво ще говорят? Колко... Ами, никой няма да сложи тази цел. Ако трябва да си обективен, нали, трябва да го пуснеш да зоопарка това проучване. Ти имаш някакво там воле изявление, но имаш и нещо, което те движи отвътре. Няма да разбера. Независимо от това, котката си, какво ще каже? Това е един допълнителен... Тя няма цел. В смисъл сама по себе си, нали, как да кажа, която може да експлицира. Нали, допълнителен... говорим за рационална цел все пак. Тоест, питането на жирафи... Продукт на един допълнителен слой мозък е това цялото нещо, Стояне. Който... Чисто съвпадение, че сме имали нужда от него. Аристотел по-скоро възприема целта точно по този начин, по който ти я възприемаш, т.е. като обективна цел. Не това, което аз се опитах тук малко да го направя, нали, го профанизирам. Нали, каква е вашата субективна цел? Всъщност целта действително е нещо, което обективно съществува. Това е нещо, което се стреми живото, съществуващото. И не само. Нали. И в този смисъл, да, целта може да не бъде осъзнавана. Нали, каква е целта? Но разговорът за това каква е целта е воден, междуто и при Платон го има. Нали, точно какъв е един град, той е идеалният град в държавата. Казва, този град какво трябва да направи? Да задоволи основните индивидуални нужди на човека или трябва да направи нещо повече? И той знае, какво е това повече? Защото ако, това казва, един много мизерен град е. С град, в който задоволява основно храна, размножаване, това, което казваш, оцеляване. Както виждам, ние сме се събрали примерно в един град и този град е модерен, тогава, когато ние си поставим доста по-големи цели. И това е големия град, в който обаче става какофонията, за която ти каза, и стават големите проблеми, демокрацията става невъзможна или пък много ограничена и в един момент се идва един тиранен. И това са проблемите, с които започнаха на някаква степен. Нали? Докато ако всеки просто се яде и се размножава, това не е проблем. Един град такъв се управлява лесно. Но градовете, които ние управляваме и още две, нали, минимум Сократ, както се дах преди 2500 години, нали, е имало голям проблем с това. Не проблема, с... имало е разграничение между тези ниски цели за това да се възпроизвеждаме просто, които не са, не може да ги отречем, но ние си поставяме и други цели. Нали, има, и затова тялото е било отделено от душата. И това е един от начините, по който е дебат да се случи. Нали, тялото си има една цел, душата си има друга цел. И това, това е дуализъм, който е разделен в някаква степен, нали, защото това си е някаква форма на дуализъм, е дал две писти, по които се е мислила целта. Добре, мен това цялото, извинявай, че се прекъсвам. Да, не, няма. Мирише ми на будизъм. И съм на съгласен. Будизъм. И съм съгласен, ако го разгледаме по този начин. Да, с някакви дефиниции на душата. Горе-долу, аз съм съгласен с това, абсолютно. Абсолютно съм що съгласен. Будизъм? Да, но окей, не разбрах само защо будизъм, а. Що будизъм? Точно будизъм. Ами защото там действително си имаш една безсмъртна душа. А, която се прераждала. Която търси, да, има едно по-голямо търсене, което е по-голямо от нея, нали, търсенето на да достигне
състоянието на върховното познание, да се достигне нирваната, за което може да са ти необходими множество животи, да се движиш напред-назад. Ама това познание всъщност е... И колко откъсна. Пояха от християнството това, да. Мале. Супер, бе, но, но в един пост му да се обясни. Не, не, да, може да го има това разграничение, да, да, между тяло, но има и предвид, че, как да кажа, това, това е разговора, който философията прави възможен, биологията не. Е, така да кажа. Нали, биологията, този разговор е безмислен. А в философията и двата разговора са еднакво валидни. Нямам никакъв проблем. Ето това е, как да кажа, глобалния, разликата. Глобалният проблем, за който аз опитнах да намекна по-рано, е точно е това, за което каза в момента. Биологията не може, философията може. Не, бе. Защо? В смисъл, тези неща трябва да работят заедно. За да работят ефективно, трябва да работят заедно. Както да. По-рано ти казах. В смисъл, тези биолози, които развиват тези смели теории за холобионта и така нататък, те не са били философи по образование. Обаче, в, в търсенията си... Между ти влезе с бутонките да. Много брутално. Не, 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 не. В, да, не, в, пак ще трябва да говоря аз много. В търсенията си, тези хора прибягват до инструменти, които всички имаме. И всъщност, тя, науката по същество преди е била една, после в стремежа си да разделяме всичко на шкафчета, сме го направили на множество. Продължава този процес в интерес. И ще раждат се нови науки все още и така нататък. Но все по-ясно ни става, че лесните отговори са намерени, а големите проблеми искат мултидисциплинарен подход. Искат екип от множество хора. В смисъл, защо пък в един екип от хора, които разработват над, работят над човешкия конектом, една цел, която вероятно ще ни отнеме минимум още 50-60 години, защо да няма философия? Трябва да има. Трябва да има. Добре, момчета, аз предлагам да се движим по синусоида, нали, от сакралното към профанното отново да се приземим. Искате ли ние традиционно във всеки новогодишен епизод... Как ги посече брутално. Аз просто си представих как... И кшет сега, вие зеле всъщност с манията държите ли? Което е сложен биотехнологичен процес. Не, защото, това е необходима пауза. Не, тук точно Стоян се готви за екипадачи, за да се бори с науката. Нещо кисела ферментация, типичен пример. Не, бе, дайте си кажем някакви неща, кой... Не, бе, се приключваме. Рецепти за тревожност. Може и рецепти за тревожност, между другото има много. Не, бе, някой какво е гледал, какво е видял, какво е прочел, нещо хубаво да препоръча. Предлагам последните 15 на 20 минути да ги изкараме в това. Ти освен... Та сега я видя между... Беже изсвърлен от залата. Да махнем еволюцията от масата. Да, Васко, понеже ти си... Тези, които ни слушат в момента, Дарвин и Платон бяха оставени. Така. Загърбени. Бяха останени зад гърба на Ставро. Да. Понеже Васил е човека тук с културата, на тебе ще ти дам първо думата. Добре. Докато той е на Сергията, пък аз правя по пари по цял ден. А нали? Той е последният, така ли? На... Да, предложението е книга и филм. Книга и филм, леле. Аре, книги и филми. Смисъл, добре, хубаво. Неща. Книги да. И филми. Аз тъкмо щях да кажа, че стигнах до едно много интересно прозрение тая година, което е естествено напълно философско и 100% наративно и абсолютно ненаучно, но... Но си заслужава. Но си заслужава. И то е следното. Наскоро почнаха да се раждат много бебета около мен в приятелски семейства, двойки. Не у нас. Не у нас, слава Богу. Слава Богу, пъти. Е, смисъл, ще у нас... дойде момента и ще е, слава Богу. Така е, разбира се, да. Но сега не е дошъл момента и съответно много бебета щеше да е много притеснително, ако се раждат у нас, особено много бебета. Така, да. Покрай раждането на бебета се замислих за този много хубав първи въпрос, който не е как се казва, нали, всичко наред ли е, а проплака ли. Тоест, изначалната реакция на един навлизащ току-що в живота индивид е да проплача от това, че е навлязъл в живота. Mm-hmm. Вижте, такъв хубав философски оттенък има. И освен всичко друго, ми той проплаква, т.е. гадно родиха ме тук, кофти, ще трябва да свиквам с това, след което се научава да живее лека по лека живота, да се справя с
всичката липса на смисъл и наличие на смисъл. Наличието на смисъл е не по-малко опасно от липсата на смисъл. Тук не трябва да подценяваме това, животът ти да бъде твърде смислен, според мен. Защото пренасищане може да дойде от абсолютно всяко нещо и след това, разбира се, не получава отредения му първоначално 20 на 25 годишен живот. Той е удължен тройно, нали, за да може да се научи съвсем да се справя с тая ситуация. И аз искам да кажа тук една възхвала на философията, че философията според мен аз все пак също съм завършил философия. Нали? Знаеш, че преподавам философия, няма как да не да стане да страна, че философията е наратив, който като че ли поне според мен много по-добре се справя с тоя растеж и с приемането на дългия срок на годност, който всъщност имаш като разумно същество, отколкото всеки друг инструмент. Науката, религията и така нататък. Сега, религията не е за подценяване, нито науката е за подценяване, но лично според мен философията успява да намери една много хубава среда между двете. Вярата във вечния живот, обаче рационалния опит да обосновеш вярата в тая не вечен живот, а вечност. Това според мен е много интересно. Поставя философията и лично за мен това ме е подтикнало да отида към нея, че е слага на такава хубава плоскост. Иначе задължително гледате с Мац Микелсен Обетована земя, така го превеждат на български. Филм се казва, иначе оригинално мисля, че Бастарден, защото той е Копеле във филма и това има голямо значение за неговото съществуване. Да, това е последния му филм. Той си е, ако не се лъжа, датски. Датски. За какво става дума? Ето там пак имаме общото благо, индивидуалното благо. Мац Микелсен е военен, който е копелето на някакъв благородник, който предлага да отиде и със знанията, които е натрупал за земеделие в една земя, която е абсолютно пуста земя, да успее в името на датския монарх да я превърне в земята, в която да живеят и да работят и да се трудят заедно хора. Като срещу това, естествено, има нещо, което иска, т.е. има нещо, което ще получи за себе си, има нещо, което и цялата общност ще получи, и се сблъсква там с разни местни характери, които имат различно виждане по въпрос. Така че филма, който на мен ми направи най-голямо впечатление на тази годишната киномания, го гледах, много се радвам, че успях да хвана тази прожекция, е точно този филм. Сега за книга трябва много да помисля. Затова ще дам ред нататък на някого от вас. Петко, мога да ти върна на теб топката. Аз може би с книгите, тъй като не знам, върнах се в едни по-младежки години, където много обичах да чета хорър. Реших да се върна малко към този жанр и да прочета една класика и да видя нещо по-модерно, какво се случва, нали, напоследък, освен стандартните там Стивън Кинг, Брем Стокър и проче. Сега, аз тук се опитвах да си го намеря. Да, Ричард Матесън се казва. Автора, книгата вероятно е известна на повечето от вас, 1954 година е издадена I Am Legend, с филма, който така, с два филма, альтернативни края. Да. Впечатляващ от тъп филм, между другото. Да. Впечатляващ от тъп филм, да. Но впечатляваща книга, която между другото аз още не съм завършил. В момента буквално я чета. И отбелязвам, не случайно, не съм сигурен какви са точно двата альтернативни края, на мен ми предстоя, аз не я бях чел до сега. Но това, което ми прави така много силно впечатление, че може би едно от най-хубавите описания на човешката самота, които съм срещал до сега. Както знаете, историята е, че настъпил е апокалипсис, по целия свят всичко живо е вампир. Зомби апокалипсис. Да, те не са точно зомби, ама си директно вампири. Всичко живо е вампир. Всичко живо е вампир. Това е в 4-7 в София в петък. И съответно нашия герой се бори освен с тях и с самия себе си, и с самотата, така че горещо препоръчвам. А иначе, по-новото нещо, което изнамерих и ви направи така много, много приятно впечатление, една доста солидна книга, казва се The Fisherman, с автор Джон Ланган. Отново, не знам защо ме подхваща темата за самотата. Имаме един човек, вдовец, който губи съпругата си и съответно открива
така, не знам катарзис начин да се справи с тая мъка, като почва да лови риба и ходи по разни най-различни поточета, и там се разгръща една невероятна мистерия, в която открива едно малко поточе. Сега, без да разкривам какво точно случва, почва да вижда образи на жена си, има малко препратки към гробище за домашни любимци, връща се в средновековието с първите пилгрими, които идват и обитават тези земи, какво се случва там, съживяват се някакви хора. Съответно, той, нали, започва с амбицията да види мъртвата си жена, но по едно време се среща, така, попада в едно пространство, в което се среща с въпросния The Fisherman, който се опитва да хване чудовището Левиатан, библейското чудовище. Брей. Книгата отива на такива места, които аз лично не очаквах. Да, започва много, много, много стандартно, и в един момент се озоваваш в един свят, в който един човек с огромни стоманени въжета буквално се бори в Левиатана в едно море от чиста чернота и мрак. Фантастичен. Но The Fisherman се казва, Джон Лангъм. Това са ми нещата, да. Така че, да, хорора, не го подценявайте. Беше много хубаво. За мен отново имаше, не знам кой е тази формулировка, но едно от нещата, които много бързо могат да те направят щастлив и да осъзнаеш важността на твоя си момент и това, че си здрав и че децата ти са здрави, е така периодично да експлорваш, нали, да навлизаш в идеите за загубата. Да. И не знам защо, но аз в момента май там се намирам. Всичко, което чета, горе-долу се занимава с тая тема, и после с огромно удоволствие прегръщам децата си и съм радвам, че съм жив. Та, освен е тоя дребен момент на катарзис, ще откриете и доста качествена литература. Изненадващо, вероятно за повечето хора, но и в съвременния хорър може да се намери качество. И то доста сериозно. Това са моите неща. На театър не ходих тая година. Нито веднъж. Ще поканя вкъщи. Скандал. Подариха ми сега преди един месец абонамент за National Theater at Home. 6 месеца постановки. Да. Супер. Между другото, голяма препоръка на мен това по време на пандемията то, беше. Къде може да си го вземе човек? Директно от сайта. Да, стриминг сервис е. Има примерно 50-60 постановки на. То не е само на един британски театър, ми от няколко има. И естествено, очаквано има много Шекспир вътре, 3 часа и половина, да. Иън Маккелън в ролята на Краулир, нали? Това не такъв, звучи такъв тип неща. Да. Страхотни са, много са хубави. Това по време на пандемията пускаха по едно, също тогава започнаха 2020 година, локдауна, пускаха по една театрална постановка на седмица, ако не се лъжи, примерно нещо от порядъка на четвъртък, която стримва в рамките на 24 часа и можеш да я гледаш. При нас се падаше даже 9 вечерта или нещо такова, беше официалното начало на стрима, и аз редовно ходех и гледах. Супер, е така, че ела на гости. Аз сетих за една книга междувременно, която беше много отдавна, още през януари съм я прочел. Разгледах си в ето Goodreads, колко много ни помага да си организираме какви книги сме чели през годината, защото не са две книги, нали, да кажеш, аз чета тук Библията или се такова от януари на сами. Много е хубава. Тя сигурно е много хубава и може да препоръчаш много неща от нея. Книгата е научна книга, представена по атрактивен начин. Нещо, което с Стоян сме си говорили преди време, че за съжаление на част от науката, за да бъде достъпна, и се налага да има шарени корици, илюстрации и дебилни примери вътре, нали, което леко профанизира това, което трябва да бъде по-скоро близо до сакралното, но все пак книгата е много хубава. На Каролин Уилямс се казва Move. И има едно подзаглавие, нещо от порядъка на науката за тялото над разума. Става дума за това колко движението влияе върху формирането на съзнанието и всъщност как се оказва пълноценен, може би пълноправен партньор на мозъка в формирането на възприятията ни за света. Минава през примерно 7-8 глави, които са разкази на различни хора и анализ на техния разказ за различен тип движение. От фитнес, тежки такъв тип движения, през танцьори. Примерно имаше нещо много интересно за един човек, който е неграмотен практически. Как се казваш и тази книга? Move, The New Science of Body Over Mind или нещо подобно. Каролин Уилямс, Move, ако напишеш, я намериш. За един човек, който е неграмотен, но примерно чрез танците започва да намира начин да изразява някакви дълбоки идеи, в един момент стига до докторска степен. Петко, почва да танцуваш. Wanderlust, книга Ребека Солнит, отново тя е есеистка,
фантастична наистина. Книгата изказва Wanderlust, и тя пак говори за връзката между мисленето и ходенето. За изгубеното изкуство да ходиш. И как ходенето всъщност не само се отразява на мисленето, но и на по-широката култура. Фантастично четиво препоръчвам. И приключвам с моите неща. Давай, хвърли топката към някого или ръкавицата, или каквото там. Добре, само не хвърли тежки предмети. Аз имам тежкото проклятие, нали, бидейки основният човек, който пробира съдържанието на Ratio Weekly. Да четеш предимно наука. Бидейки длъжен да бъде актуален непрекъснато, за съжаление от това страда доста животът ми в културата и често се налага години след това да наваксвам с стари неща. Науката е култура, Никола. Да, спокойно. Да, и затова някои от нещата, които ще ви препоръчам, вие ще ми се смеете, че ги консумирам чак сега, но ефектът от това за мен не беше усещане. Малкият принцип. Карлсон, който живее на покрива, беше моята асоциация, но едва ли. Не, значи, може би, тъй като, нали, с филми, нали, по-лекия тип изкуство, с филми започнахме. Един от най- прекрасните филми, такъв тип лек филми, които са страшно красиви и те зарежа след това. Нещо, което по принцип много рядко гледам аз. Гледам се някакви тежки отговарващи неща. Къде зимуват раците? Това е супер. Страшно сладка история. Това е супер. Много ми хареса. Много лека, много красиво. Представена. Чувал съм, че и книгата била много хубава, за който би искал, може да се пробва и с нея. Искрено я препоръчвам, няма да развалям нищо, защото историята е толкова красива, непокътната, че не искам да намеквам нищо, даже не бих ви препоръчвал да гледате и трейлър. Просто имайте ми доверие, фанете го на един дъх, филма е страхотен. Супер. Сега по отношение на книги, почвам с лека, нали? После ще мина отново на наука, нали, за да не изневерявам на стила си. Най-тежката книга, която прочетох тази година, за мен, която до някаква степен малко ми поразклати мирогледа. Das Kapital. Не, книгата се казва What We Owe the Future. Какво дължим на бъдещето. И там се занимава с едно много интересно философско движение, което се нарича лонгтермизъм на английски. Това е точно мисленето, дълготрайното мислене. Смисъл, факта, че делата ти днес се отразяват не само на теб, нали, чисто егоистично, не само на теб, не само на твоето поколение, което ти си еволюционно програмиран да защитаваш, но и на множество, десетки, стотици, хиляди, милиони поколения след тебе. Смисъл, ако не ли то пичага, който беше философа покрай там сам Бакман Фрид и така нататък. Нали, те са едно цяло движение. Ами, те са точно Уил Макаскел. Макаскел, да. Точно той е човека. Те са едно цяло движение, които основават едно по-широко движение за така наречения ефективен алтруизъм, който в момента доста гаделичкат много философии, които изпадат в в устрем на насилие. Енергично. Да, енергично насилие искат да изригнат срещу тях. Които в интерес на истината започват тайничко да имат и ефект върху световната политика. За съжаление, все още доста малък според мен. Имат огромен капитал. И има някакво съвпадение, че този тип хора, да, не са от бедните, което е много интересно. Не, малко съвпадение. Не. Тази книга е много интересна, много предизвикателна. Смятам, че е страхотно четиво за всеки, независимо от неговите лични виждания и философско виждане за света. Просто представя една много по-различна гледна точка, която си заслужава човек да се запознае и да погледне отново същия свят, който е виждал до момента и през тази леща. Там се засяга една много интересна тема. Не знам дали някой е чувал за сайта 80000.org, което пък е много любопитен сайт. 80 000 всъщност е времето, което някакви хора са пресметнали чисто статистически. Това е броят работни часове, които човек прави от началото на кариерата си до пенсионирането. И той разглежда точно концепцията за тази цел, за която пък Ставро посочи, нали, какво
с какво твоят живот, твоите усилия в живота могат да имат максимален ефект продължително във времето. Как можеш по максимално добър начин да осмислиш живота си? То това не е непременно ти да си някакъв супер специален човек. Ти можеш да го правиш и с уменията, познанията, които имаш, но канализирани по правилния начин, за да можеш да си максимално ефективен. Примерно, ако си програмист, да не програмираш порно сайтове за деца. В смисъл, защото някои хора вероятно са обречени да го правят това нещо. Ти можеш да правиш неща, особено в късните етапи от кариерата си, когато при теб вече не е въпроса на оцеляване, не е въпроса ти да си намериш нещо, защото трябва да си платиш найема. Вече когато си надминал това ниво, с какво можеш да си полезен, включително и дори да нямаш никакви умения, просто да изкарваш някакъв капитал, в какво ти този капитал имаш ги желанието да не отиде на вятъра, да го вложиш, за да има ефект. Много е готина книгата, препоръчвам, опитайте я. Тя има страшно много препратки към други литератури, където човек може да потъне в заешка дупка. Аз нямах време да си го позволя. Има, между другото, само тук ще добавя едно нещо. Има много сериозен икономически аргумент в книгата. Относително рано даже. Смисъл, който ти е свързан с начин, по който стойността се запазва през поколенията за напред. И е брутално. Смисъл, наистина е много брутално. И едно обвинение към Стоян Ставро, той саботира епизода ни, който беше конкретно за тая книга. Не я иска. Не, той почна да си говори за просеци на улиците, си говорихме час и половина за що не даряваме. Нали, като добре, видиш, значи някъде, преди да му дадем право на дуплика. Да. Преди и една... да не му дадем право. И още, и... Аз съм изключил микрофона вече. Да, виждам един кабел стърчил долу. И едно предложение пък за хората, които очакваха от мен да им препоръчам и научна книга. Няма да ги разочаровам. Отново едно преоткриване от моя страна на един автор, който просто продължава да бълва след всичките ми тези години, в които чета доста по темата. Той продължава да бълва шедьоври. И това е Артър Кларк. Като неговата книга неговата книга Слънчева буря е нещо, което той е написал в съавторство с Стивън Бакстър. Книгата е много специална, страшно интересна, особено в контекста на случващото се в рамките на максимума на слънчевата активност, който се намираме в момента, и всичките тези мащабни слънчеви изригвания, които наблюдаваме последните месеци, включително видяхме и сияние в България, което беше доста немислимо. По време на изборите. По време на изборите, нали, за да е още по-съдбовно. Книгата е великолепна, страшно много, прекрасна наука има в нея. Нямам супер много оплаквания там, буквално на моменти съм такъв не, това са пълни глупости, и буквално през две страници хората казват, ама има един проблем, и буквално все едно ми прочитат мислите и започват да излагат тези проблеми, които на мен като учен са ми изникнали, започват съответно да се борят срещу тях с силата на логиката и, нали, една доста по-възвишена наука, като действие се развива съответно в 2040 година, когато собственият ни бог на сътворението, Слънцето, ни предава. Това от мен. Това е художествено ли? Художествено, да. Между другото, една бърза вметка, не съм го гледал все още филма, Мария го гледа, Уроците на блага, пожелавам късмет на този филм на Оскарите, тъй като филма е заснет в родния ми град Шумен, и само по трейлера видях целият този постапокалиптичен сценарий. Ама, смисъл, ти го препоръча, защото е просто Шумен? Да, просто Шумен за винаги, разбираш, ако Шумен се качи на световния кинопиедестал, ще съм много доволен. Има много хубави кадри от Шумен в този филм, това е всичко, което ще кажа за него. Да, за благодаря. Стояне. Любо. Искате ли камък, ножица, хартия пред камерите, и който загуби, говори първи? Според мен възрастни мъже трябва така да го решават. Камък, ножица, хартия. Айде някой друг да предпази. Айде. Да. Ти що го бориш на глас? Камък. Добре, айде. Да, ти би. Да. Значи просто не борихме до 3. Не, значи ти. Добре, аз ще му направя по следния начин. Тая година, между другото, фикшън не съм чел. Мисля, просто не стигнах да чета какъвто и да е. Не, просто в нас имам някакво количество книги и нито едно от тях не е фикшън. Бях си превидил тая новата, която е
на Мартин там да я чекна, но въобще не стигнах до нея. И съответно фанах и просто почнах да чета от нещата, които ми бяха в беклога, включая няколко, които излязоха тази година. Съответно, единственото нещо, което според мен е... Ти четеш доста актуална литература, та ми е интересно на мен. Силно казано актуална, макар че това, което казвам в момента, доста, е актуална. Съответно на Саполски новата книга, която е Determined. Реших, че ми без нея. Нямаше как... И всъщност причината да я казвам... За да издържиш Ставро. Не ми беше основно най-яката книга. Най-яката ми беше друга. Но... Саполски е великолепен. Между другото, не знам дали сте чели... Само брадата му е великолепна. Да, не само. Той даже има вид на философ. Не е такива... Ох, вид на философ. Да почнем с дефиницията на вид на философ, вашето любимо. Като видиш Саполски, това е. Това е. Това е като със спорното. Демонстративна дефиниция. Между другото е великолепно и той има един много игрив начин на разказване. Сега тук не знам дали ще се съгласи Стоян с мен, защото и той е чел. Не знам дали... Чел ли сте вие? Не. Той е доста закачлив. Той се опитва да разказва неща, винаги с малко такова успокояване на обстановката, правяки е малко не толкова тегава. Седно заявката не е огромна. Не? Се опитва да пускаш и ги, опитва се да го разпоява. Това е бихейв беше така. Да, страхотно. Това ме подхода. Yeah. Даже в началото, нали, опитва се, нали, да мине през дефиниции. Където... Не. Това, което ето различните тези, които са, нали, за това, за което ще говоря. Нали, показва, ето, нали, това каква е този тип свободна воля, така нататък. И каза, нали, тия четвъртите са тия, с които най-вероятно ще споря през цялата книга. Нали. Великолепен, много забавен, много приятен. И лекциите му са такива. Да, той като цяло изглежда, че е много ушлайфано, приятно говориш, печаля. Нямам търпение да го викнем в България до след 10 години, като Робин Инс. Тази книга е феноменална. Нещо, което пък на мен много ми хареса естетически, може би е най-близкото до някаква проза, но не е. Той е автобиографията на... която е писана там. То не е автобиография, биографията на Опенхаймер. Mm-hmm. До която, между другото, стигнах до половината. Главно, защото наистина нямам време, не защото не ми е интересно. Тя е брутално дълго нещо и е изтощаващо. Аз неблагоразумно си язех на английски, защото не знаех, че има издание на български в интерес на истината. Просто бях в някакъв Waterstones. И там е с, примерно, шрифт 5 и тя е, примерно, 1000 страници и ти стоиш... Много мрази такива книги, които не мога да четеш. И ти стоиш и се кюравиш като някакъв изрод. И тя е супер дебела, не мога да я държиш така. Аз за това съм на електронна, защото ти кюравях. Той е безум, обаче ужасно интересно. Ти дава, особено първите части, ти дава един контекст за света, в който той е израсъл. И съответно цялото това юнгин физик. Да разбереш какъв е духът на времето тогава. Точно така. И е много, много интересно описано. И той самия е бил много особен гай. Което, между другото, не получаваш като контекст от филма, който Стоян много харесва и би препоръчал. Между другото, Бойко спомена книгата и каза, че човек, който не е чел книгата, не разбира филма напълно. И напълно съм съгласен, даже в книгата имаш толкова много контекст, че чак ти е странно, че го няма във филма и след това гледаш филма и си такъв, ама той е толкова плътно там буквално даже са махнали паузите между изреченията. Мисля, някой каза нещо, някой почва директно да говори и в момента, в който го видиш това нещо на първите 10 минути, почваш да си, what the fuck? Няма значение. Rapid Fire, две неща, които искам само да кажа, че са, мисля, съвсем различни, но мисля, че са много яки като продукция. Едното е с Кейт Бланшет, каза се Тар. О, yes, baby! Не знам дали сте имали... Филма на годината, да. Феноменален филм, да. Кейт Бланшет е абсолютен гъс и съответно е... смисъл, диригент в там някаква филхармония в Германия или нещо такова. Mm-hmm. Не помня точно къде е. В Кьон, мисля, че беше в Кьон. Примерно, да. Защото, да. И тя е брутална. В смисъл, това е най-Кейт Бланшет, Кейт Бланшет филма, който съм гледал до момента. В смисъл, все едно тя чанова това, което е тя. Което не съм сигурен, че е вярно, но за мен беше вярно. Това е едното между другото от филма. Другото е, че може би първите 10 минути са най-доброто обяснение на това, що е то да си диригент, което някога съм чувал, виждал. Защото продължава, има хора, които не разбират. Феноменална работа. Не разбират, защо има диригент. Задължително. Ако... Хора, които не разбират. Да, ако искате да гледате нещо в... Бавно, напоително, тежко, интелектуално, невероятно. Много напрягаш. Игра, да, страхотна. Да. И естетически смисъл. Да, има брутална естетика. И съответно, говоряки за естетика,
абсолютно не бавно и напоително, а точно обратното, има един сериал в Apple TV, който се казва Tiny World. Копале Tiny World. World. Буквално с Диана, с приятелката ми го гледаме там от някакво време. Те са някакви много кратки епизодчета по 30 минути, където правят с животни. Не е това, което си мислите. Това ние го правим. Ние си мислихме, че ги интервюират по философски въпроси, както по-рано. Каква е стълта? Това беше прекалено лесна публика, между другото. Съответно, те в различни... Но той не е чер документари, това. Да, точно. В различни места те разказват за различни видове много малки животинки. И се го направили по начин, по който аз... Защото не гледам ужасно много така документалистика, защото просто заспивам. Но това са го направили като използват животните като актьори. Тоест, те имат ужасно много футич. Те са записали плюс безкрайност материал, където някаква мишка бяга някъде, някакви мънички насекоми се крият в някаква дупка на някакво дърво, където някой изкалвал на някакво такова много, много детайлно нещо. И те използват цялото това нещо във всеки един от епизодите да направят наратив. Съответно, как едното се спасява, как нещо бива изядано вследствие на това, че се опитал да изяде другото нещо и така нататък. Неправилно е, супер красиво, мисля, монументално интересно е. И всеки епизод си има точно някакъв разказ, през който минаваш, и е много готино. Особено ако имате го гледате с хора, които са у вас по Коледа, които могат да са приятелки, роднини, деца и така нататък. Страшен фан, изглежда много красиво, силно препоръчвам. Супер, супер. Звучи като много яко изкривяване на истината. Нали? Имаме такова десетки часове снимани някакви неща, които е може би и после налагаме отгоре някаква история върху него. Може би единствената ни празнична препоръка между другото. Дойда от любо. Да. Никога, използват, използват животните наистина като актьори. Да, да, наистина, да, то си да, е страхотно. Да. Да. Не е документалистик. По същия Платон, начин. Да. При тебе. супер, супер. Всъщност не е доста от нещата. Аз много бързо се опитам, че стана много, много време. Едната книга, която между другото ние коментирахме до някъде, всъщност тя е една книга, има вътре са две. И това е Къде да се приземим и къде съм, на Бруно Латур, разбира се. Тя излезе на български език тази година и е свързана с това понятие за холобион, за което си говорихме. Изобщо за това как да направим така, че живота да продължи. И има доста любопитни, интересни стратегии. В първата част, къде се приземим, има една много различна концепция за локално и глобално, с четири атрактора, които са много любопитни, извън това класическо разделение на ляво и дясно. Така че темата в първата си част е много така, класически латур, екологическа, а втората е много, много човешка според мен, е свързана с уроците, за които като че ли вече никой не говори от пандемията и какво научихме и как бихме могли да използваме тези уроци и това научено от тях. Специално за да запазим живота на планета. Така че залога е огромен на тази книга и тя е първа от една поредица, която се казва Futurum, към която аз имам личен ангажимент и се издава от издателство Критика и Хуманизъм. Така че това е книгата. А пък филма, който бих препоръчал, е свързан с той е анимационен. Опенхаймер. Е свързан с това е Котрака в чизми 2. Е, това е коледен епизод. Между абсолютно съм на борд с това. Това е супер, супер ефект. Който аз съм гледал тая година. Супер, супер. Много е забавно. Защото става въпрос за смъртта. Нещо, за което си говорихме днес. Аз го гледах с дъщеря си и смятам, че по-добре поставя въпроса за едно коти, което си губи, една котка, котрака в чизми, която си губи ен на брой животи, остава с последния и се замисля върху това, трябва ли да рестартира брояча и да си пожелае, каза се последно желание ли беше, мисля, че така се превеше, да си пожелае още веднъж да си зареди животите, като в една електронна игра, или пък всъщност да започне да живее последния си единствен живот. В един много така любопитен любопитна смес от най-различни приказки. Това е един от филмите, които аз съм буквално спирал втория път, когато го гледам, защото нещо, което ми харесва, аз гледам няколко пъти. И после си го пусна пъти сам. Да, за да мога да разбера всички намеци, които са препратки към други приказки. Има страшно. Вътре има, може би, около 10-15 маршрута, по които можеш да минеш през определени приказки. Тоест трябва да познаваш приказките. Да. И един е за дозината на дявола. Нали? Включително да не влизам в конкретика, но много, много любопитни неща. Оттам това, което каза
Никола, че всъщност мога потънеш в заешка дупка. Това се случва действително. Аз изгледах още няколко детски филмчета, които просто да разбера как са вплетени. Историята не е за деца обаче. Все определено тая анимация е така много интересна. Особено образа на смъртта, как е... Как е... И това е също единствения филм, в който саундтрака, музиката успя да ме накара да, да харесвам испански език. Това е специално единствения, който успя да те накара. Друг, не съм успял да... Аз може би не съм гледал толкова много испански филми, но най-накрая... Най-накрая... Добре. Това ми е един от саундтраците, който е номер едно. Нали, детска е и въпреки това, според мен, посланието е изключително ясно, изключително изчистено и много близко до... Нали, няма нищо общо с Платон. Нали, наистина, не е нужно да напишеш 400 страници. За това е супер. По-различно. Няма нищо общо. Затова да го кажа накрая. Страхотно. Еми, супер, хубаво, момчета, заковахме почти 2 часа, нещо, което рядко се случва в нашите формати, но имаме явно много неща за казване. Ми какво да пожелаем, ако искате всеки индивидуално, всеки да си каже по нещо, какво, да, какво иска да каже на хората, аз... Жоро вика от апаратната, че му било малко. Малко ли ти? Малко е. Не може. Ако искате повече, да, знаете къде, Рацио Веген, главна черта, какво беше? Не, Сапортното бе, сапорта, да, точно така. Ами да, смисъл, да знам, бъдете здрави и спокойни хора, не се шашкайте. Това, това искам да пожелая. Тривиално. И стоя, да. Такъв четете Платон. Да. Това по принцип е много хубаво пожелание. Аз мисля, че тази година имахме едно много хубаво литературно събитие, което аз пожелавам на всички ни да случи отново. И това е, че Георги Господинов взе International Booker, което е огромна литературна награда и много голямо признание за културния свят в България. Тоест... Излязохме от тинята. Ами да, излязохме, да, извън, излязохме извън тесния кръг на, на маргиналното познание на, на няколко български автори с нов съвременен на нивото на останалите европейски творци, което е страхотно. В смисъл, много хубава новина. Аз ни пожелавам поне още една такава хубава културна новина. Иначе много ясно на мен пожеланието ми тая година, като един човек, който навърши 31 и вече се чувства като лека по лека склона да се изравнява. И вече изкачването лека по лека започва да изглежда и тук почти виждам го как е наравно, е повечко бавно време. Времето е много бързо. Машините не ни спестиха изобщо никакъв труд, напротив, ускориха нещата и затова аз пожелавам на всички да имат възможност да прекарат събота, неделя или вторник в една спокойна разходка, пеша от работа до вкъщи или от вкъщи до работа, без да мислят за някакви неща непременно, може би просто случайни мисли да нахълтват в главите им, да мързелуват от време на време през уикенда, мразя мързела, но леко мързелуване никога не е излишно, да четат книги, които първоначално им се струват като загуба на време дори и дори след това да им се струват като загуба на време, да знаят, че са си позволили за малко да не бъдат притиснати от всичките натиски за продуктивност, производителност и така нататък около тях. Така че бавно време. Това е тази година лайт мотива на пожеланието ми. Завъртя се целият разговор на 360 градуса и се върнахме в началото, където да пожелаем на нашите слушатели изкуственият интелект да им вземе работата и да им остави време за по-бавните, нали, по-смислени, по-приятни и така по-неща. Аз пък ви пожелавам хиперпродуктивност. Ето, ние сме един истински иниян на пожеланията. повече работа. Е, супер, това ли е? Да, истина. В смисъл, повече продуктивност. Добре, окей, хубаво. Добре, да бъдем по-продуктивни. Ай, чао. Ай, чао, че хора за мен. Хубаво, хора. Ами, добре, ами ние тук всички сме седнали на тая маса. Вие всички подкрепяте по един или друг начин всеки един от подкастите, които ние правим индивидуално и колективно. Ако искате да продължите да го правите, ако искате тъпърво, да почнете да ни подкрепяте, сайтът е racio.bg/support или patreon.com/racio.bg. Купете си тениски, говорете за нас. Сабскрайбнете се към този канал, ударете към банката, цункайте червичето. Какво беше? Какво? Да, цункайте червичето. Цункайте червичето е метафора. Какво се случва с тази организация? Както и да, веднъж изпаднахме в една логорея и почнахме да се базикаме с Николата, сега си го припомних. Бъдете здрави и до следващия път. Чао, хора. Ай, чао.